15 римско граф Иван Михайлович беше бивш министр и човек с много твърди убеждения. Обежденията на граф Иван Михайлович от младини бяха, че както на птицата е присъщо да се храни с червеи, да бъде покрита с пера и пух и да лети във въздуха, така и не му е присъщо да се храни с скъпи ястия, приготвени от скъпи готвачи, да бъде облечен в най-удобни и скъпи дрехи, да язди най-удобни и бързи коне. И че по тази причина всичко това трябва да му бъде осигурено. Освен това, граф Иван Михайлович смяташе, че колкото повече пари от всякакъв род получава от държавата, колкото повече ордени има, включително разни кръстове с брилянти, и че колкото по-често се среща и говори с високо поставени особи от двата пола, толкова по-добре. А всичко останало в сравнение с тези основни догми, граф Иван Михайлович смяташе за нищожно и неинтересно всичко останало можеше да бъде така или точно обратно. Съобразно с тази вяра граф Иван Михайлович живееше и работеше в Петербург в продължение на 40 години и на края на тези 40 години стигна до поста министър. Главните качества на граф Иван Михайлович, чрез които той бе достигнал своето положение, бяха, че той, първо, умееше да разбира смисъла на писаните преписки и закони и макар и несръчно, умееше да съставя разбрани преписки, и да ги пише без правописни грешки. Второ, че беше извънредно представителен и където трябваше, можеше да си дава вид не само на горд, но и на недостъпен и величествен, а друга де можеше да угодничи подобно страстно и подло. Трето, че нямаше никакви общи принципи или правила, нито лично нравствени, нито държавнически и затова можеше да бъде съгласен с всички, когато беше нужно и когато беше нужно, Можеше да не бъде съгласен с всички. Като постъпваше така, той гледаше само да бъде издържан тонът и да не бъде в явно противоречие с себе си, при това беше съвсем равнодушен към това дали постъпките му са нравствен или безнравствени сами по себе си и дали ще донесат най-голямо благо или най-голяма вреда на Руската империя или на целия свят, когато стана министър, не само всички, които зависеха от него а от него зависеха твърде много хора и приближени. Но и всички странични хора, и сам той, бяха убедени, че той е много умен държавен мъж. Но когато мина известно време и той не направи нищо, нищо не показа. И когато по закона на борбата за съществуване, също такива като него представителни и безпринципни чиновници, научили се да пишат и разбират преписките, го изместиха и той трябваше да си даде оставката. За всички стана ясно, че той не само не бе особено умен и дълбокомислен човек, но беше твърде ограничен и слабо образован, макар и доста самоуверен човек, който едва се издигаше във възгледите си до равнището на уводните статии на най-пошлите консервативни вестници. Оказа се, че с нищо не се отличава от другите слабо образовани и самоуверени чиновници, които го изместиха. И той сам разбра това, но то никак не разколеба убеждението му, че трябва всяка година да получава голямо количество държавни пари и нови украшения за своя параден костюм. Това убеждение беше тъй силно, че никой не се решаваше да му го успорва и той всяка година получаваше отчасти в вид на пенсия, отчасти в вид на възнаграждение за членството си във висше държавно учреждение и за председателстването на разни комисии, комитети, няколко десетки хиляди рубли и освен това. Високо цененото от него ежегодно право за пришиване на нови галони на раменете или на панталоните и за закачване под фрака на нови ленти и емайлирани звездички. Вследствие на това граф Иван Михайлович имаше големи връзки. Граф Иван Михайлович и Нехлюдов така, както някога изслушваше докладите на началника на канцеларията и след като го изслуша, каза, че ще му даде две бележки. Едната до сенатора Волф, касационния департамент. За него говорят различно, но Дан Столс лес цас Сестнхорн ми и ар е сом мейл фаут звезда, каза той. Той ми е задължен и ще направи каквото може. Звезда, но във всеки случай, той е напълно порядъчен човек. Фере, другата бележка граф Иван Михайлович, написа до едно влиятелно лице в прошетарната комисия. Делото на Федоси Бирюкова, както го разказа Нехлюдов, го заинтересува доста. Когато Нехлюдов му каза, че иска да пише писмо до императрицата, той каза, че наистина тази история е твърде трогателна и е възможно при удобен случай да се разправи там. Но да обещае, не можеше. Нека молбата върви по реда си. А ако се окаже случай, помисли той. Ако го поканят в петит, сумит звезда в четвъртък, може би ще каже звезда тесен кръг. Фере, като получи двете бележки от графа и бележката до Мериет от Леля си, Нехлюдов веднага се запъти към всички тия места. Преди всичко той се отправи към Мериет. Познаваше я като малко момиченце от небогато аристократическо семейство. Знаеше, че се е омъжила за човек с кариера, за когото той беше чувал лоши неща. Главно чувал беше за неговата безсърдечност към тези стотици хиляди политически затворници. Чието измъчване беше негово специално задължение. И както винаги за Нехлюдов беше мъчително тежко, че за да помогне на огнетените, той трябваше да застане на страната на огнетителите, като че признаваше тяхната дейност за законна поради това, че се обръщаше към тях с молба поне малко, макар по отношение на някои лица, да се въздържат от обикновените си и, навярно, несъзнавани от тях, жестокости. В такива случаи, той винаги чувстваше вътрешно раздвоение и недоволство от себе си и колебание. Да моли или да не моли, но винаги решаваше, че трябва да моли. Работата е там, че ще му бъде неловко, срамно, неприятно от тази Мериет и мъжей. Но за това пък можеше да стане така, че нещастната, измъчвана в единична килия жена да бъде пусната и да престанат да страдат и тя, и роднините й. Освен че чувстваше фалш, в това положение на просител между хора, които вече не смяташе за близки, но които го смятаха за свой. Той чувствуваше в това общество, че навлиза в предишния привичен коловоз и неволно се поддаваше на лекомисления и безнравствен тон, който владееше в този кръг. Той вече изпита това у леля си Катерина Ивановна. Тази сутрин вече, като говореше с нея за най-сериозни неща, изпадаше в шеговит тон. Изобщо Петербург, в който отдавна не беше идвал, му направи обикновеното физически ободрително, по-морално затъпяващо впечатление. Всичко е тъй чисто, удобно, благоустроено. Главното, хората са така морално невзискателни, че животът изглеждаше особено лек. Хубавият чист, учтив кочияж го караше край хубави, учтиви, чисти стражари по хубава, чисто павирана улица, по край хубави, чисти къщи към дом край пътя където живееше Мериет. Пред входа стояха чифт английски коне с наочници, а на капрата седеше с горд вид кочияш, приличен на англичанин с бакембарди до средата на бузите, в ливрея с къмшик в ръката. Вратата му отвори портиер с необикновено чист мундир, а в антрето стоеше в още по-чиста ливрея с галони лакеят и спръщач с великолепно вчесени бакембарди и дежурният ординарец с щик в нов чист мундир. Генералът не приема, генералшата също. Те сега се готвят да излизат. Нехлюдов предаде писмото на графиня Катерина Ивановна и като извади картичката си, пристъпи към масичката, на която лежеше книгата за разписване на посетителите и вече бе започнал да пише, че много съжалява, че не я е заварил. Когато лакеят се устреми към стълбището, портиерът и е излезе на входа, като извика «карета», а ординарецът, като се изпъчи, замря с изпънати ръце посрещайки и изпращайки с очи слизащата по стълбата с бърза, неприсъща за важността и походка нисичка, тъничка господарка. Мериет беше с голяма шапка с перо, из черна рокля, черна наметка и нови черни ръкавици. Лицето й беше закрито с вуал. Като видя Нехлюдов, тя дигна воала, откри твърде миловидното си лице с бляскави очи и въпросително го погледна. О, княз Дмитрий Иванович! каза тя с весел, приятен глас. Бих ви познала. Как? Вие дори помните как се казвам. Разбира се, та ние с сестра ми бяхме дори влюбени във вас. Заговори тя на френски. Но колко сте се изменили. Ах, колко съжалявам, че излизам. Впрочем да се върнем, каза тя, като се спря в нерешителност. После погледна стенния часовник. Не, не може. Отивам на панихида у Каменска. Тя е ужасно убита. Коя е тази Каменска? Нима не сте чули. Син е убит на дуел. Биха се спозен. Едничък син. Ужасно. Майката е така убита. Да, чувах. Тогава по-добре да ида. А вие елате утре или тази вечер, каза тя, и с бързи леки стъпки тръгна към входната врата. Тази вечер не ще мога, отвърна той, като излизаше заедно с нея на прага. А пък аз идвам при вас по работа, каза той, като гледаше двойката червеникави коне, които спираха вече пред вратата. Какво е има? Ето ви бележка за това от Леля, каза Нехлюдов, като и подаваше тесен плик с голям вензел. От нея ще разберете всичко. Знам графиня Катерина Ивановна, мисли, че аз имам влияние в работите на мъжа ми. Тя се заблуждава. Нищо не мога, а и не искам да се застъпвам. Но разбира се за графинята и за вас съм готова да отстъпя от правилото. В какво се състои работата, говореше тя, като напразно шареше из джоба си с малката ръка с черна ръкавица. Едно момиче е затворено в крепостта, а то е болно и не е замесено. Как се казва? Шустова? Лидия Шустова. В бележката пише. Е, добре, ще се опитам да направя нещо, каза тя и леко се качи в меко облицованата каляска, блестяща на слънцето с лакираните си калници и разтвори чадъра си. Лакеят седна на капрата, и даде знак за тръгване. Каляската потегли, но в същия миг тя побутна с чадъра си кочияша в гърба и тънкокожите хубавици по англичанените кобили се спряха, като изправяха стегнатите си в мунчтуци хубави глави и ситнеха стънките си крака. А вие идвайте, но, моля ви се, безкорисно, каза тя и се усмихна с усмивка, чиято сила добре познаваше и сякаш завършила представлението, спусна завесата вуал. Е, да тръгваме, отново побутна тя кочияша с чадъра си. Нехлюдов сне шапка. А червеникавите, чистокръвни кобили, прахтейки, затракаха споткови по калдърама и каляската бърже се понесе, като само от време на време леко подскачаше с новите си шини по неравния калдърам. 16-то римско, като си спомни усмивката, която си размени с мериет, Нехлюдов поклати глава, недоволен от себе си. Преди да си се усетил, ще затънеш пак в този живот. Помисли той усетил най е раздвоеност и съмнение, които извикваше от него необходимостта от угодничество пред хора, които не уважаваше, като се образи къде да иде по-напред, къде после, за да не се връща, Нехлюдов най-напред се отправи към сената. Отведоха го в канцеларията, където във великолепно помещение видя огромен брой извънредно учтиви и чисти чиновници. Молбата на Маслова била получена и предадена за разглеждане и доклад на същия той сенатор Волф. Докато той имаше писмо от войчо си, обясниха чиновниците на Нехлюдов. А заседание сенатът има тая седмица, но делото на Маслова едва ли ще се разгледа на това заседание. Ако се направят постъпки, можем да се надяваме да го пуснат и тая седмица в сряда, каза един. В канцеларията на Сената, докато чакаше нужната справка, Нехлюдов пак чу разговор за дуела и подробен разказ, как е бил убит младият каменски. Тук той за пръв път научи подробности по тази история, която вълнуваше цял Петербург. Случаят беше такъв. Група офицери се събрали в лавката на Стриди и както винаги много пили. Някой казал нещо против полка, в който служил Каменски. Каменски го нарекал лъжец. Онзи ударил Каменски. На другия ден се дуелирали, куршумът попада в корема на Каменски и след два часа той умира. Убиецът и секундантите били арестувани – но, както казваха, макар да ги затворили, след две недели ще ли да ги пуснат. От канцеларията на Сената Нехлюдов отиде с Файтон до прошетарната комисия при барон Воробьов, чиновник, който имаше влияние в нея и който заемаше великолепно помещение в държавно жилище. Портиерът и лакеят сухо заявиха на Нехлюдов, че баронът не приема извън приемните дни, че сега той е при господаря император – а утре ще бъде пак на доклад. Нехлюдов предаде писмото и се отправи към къщата на сенатора Волф. Волф току-що беше закусил и както обикновено подпомагайки храносмилането си с пушене на пура и разходка из стаята, прие Нехлюдов. Владимир Василевич Волф беше наистина анхомме ти ар фаут и поставяше това си качество по-горе от всичко, гледаше от висотата му всички други хора и не можеше да не цени високо това качество – защото благодарение само на него беше направил бляскава кариера, такава каквато желаеше, т.е. чрез женитба придоби състояние, което му даваше 18 000 доход на година и с големи усилия сенаторско място. Той смяташе себе си не само лънхоме ти ар Фаут, но още и човек с рицарска честност, а под честност той разбираше това да не взима тихо от частни лица подкупи а да изпросва за себе си по всякакъв начин пътни и дневни пари, възнаграждение от държавното съкровище, като за всичко това изпълнява робски всичко, което правителството искаше от него. Това той не смяташе за безчестно. Да погуби, да разори, да стане причина за интернирането и заточението на стотици невинни хора поради привързаността им към своя народ и бащината им вяра, както направи през времето, когато беше губернатор, в една от губерниите на Полското царство. Той не само не смяташе за безчестно, но смяташе за подвиг на благородство, мъжество, патриотизъм. Не смяташе също за безчестно и това, че бе ограбил собствената си съпруга, влюбена в него и бълдъзата си. Напротив, смяташе това за разумно устройство на семейния си живот. Семейният живот на Владимир Василевич образуваха безличната му жена, бълдъзата, чието състояние той също прибра в ръцете си, като продаде имението й и внесе парите на своя име. И кротката, плаха, грозна дъщеря, която водеше тежък самотен живот, намерила растуха в последно време в евангелизма, на събранията Олайн и у Катерина Ивановна, а синът на Владимир Василевич, добродушен, на 15 години, беше обрасал с брада и от тогава започна да пие и да развратничи, което продължаваше да прави до 20 годишна възраст. Беше изпъден от къщи, защото никъде не можа да завърши гимназия, и попаднал в лошо общество, и затънал в дългове, компрометираше баща си. Веднъж бащата плати 230 рубли дълг на сина си, плати и друг път 600 рубли, но му заяви, че това е за последен път, че ако не се поправи, ще го изгони от къщи и ще прекъсне всякакви отношения с него. Синът не само не се поправи, но направи още хиляда рубли дълг и си позволи да каже на баща си, че и без това животът му в къщи е мъчение. Тогава Владимир Василевич заяви на сина си, че може да върви където ще, че не го счита за син. От тогава Владимир Василевич си даваше вид, че няма син. И никой от домашните му не смееше да му говори за сина. И Владимир Василевич беше напълно убеден, че е уредил семейния си живот по най-добър начин. С любезна и малко насмешлива усмивка, това беше негов маниер. Неволен израз на съзнанието за своето комфортно превъзходство над мнозинството от хората. Като спря разходката си по кабинета, Волф се здрави с нехлюдов и прочете записката. Моля, най-покорно да седнете и да ме извините за малко. Аз ще походя, ако позволите, каза той, пъхнал ръце в джобовете на куртката си и закрачил с леки меки стъпки по диагонал в големия кабинет в строг стил. Много ми е приятно да се запозная с вас и, то се знае, да услужа на граф Иван Михайлович, говореше той, като изпущаше ароматен синкав дим и предпазливо отделяше пората от устата си, за да не изтърси пепел. Бих помолил само делото да се гледа по-скоро, защото, ако подсъдимата ще трябва да замине за Сибир, желателно е да замине по-рано, каза Нехлюдов. Да, да, с първите параходи от Нижни, знам каза с нисходителната си усмивка Волф, който винаги предварително знаеше всичко, щом започнаха да му говорят. Как се казва подсъдимата Маслова, Волф пристъпи към масата и погледна в преписката, сложена върху папката с делата. Да, да, Маслова. Добре, ще помоля другарите си. Ще разгледаме делото в сряда. Мога ли да телеграфирам за това на адвоката? Вие имате и адвокат? Защо вие? Но що ми искате, защо не? Може да няма достатъчно поводи за касация, каза Нехлюдов, но от делото се вижда, струва ми се, че присъдата е резултат на недоразумение. Да, да, това е възможно, но Сенатът не може да разглежда делата по същество, каза строго Владимир Василевич, като гледаше пепелта. Сенатът следи само с оглед правилното прилагане на закона и тълкуването му. Този е, смятам, изключителен случай. Знам, знам. Всички случаи са изключителни ще направим каквото трябва. Това е всичко. Пепелта все още се задържаше, но вече бе се пропукала и имаше опасност да падне. А вие рядко ли идвате в Петербург? Каза Волф, като държеше пурата така, че пепелта да не падне. Пепелта все пак се разклати и Волф предпазливо я поднесе към пепелницата, където тя и падна. А какво ужасно събитие с Каменски? Каза той. Отличен момък. Единствен син. Особено положението на майката казваше той, като повтаряше буквално всичко онова, което всички в Петербург говореха по това време за Каменски. Като поприказва още малко за графиня Катерина Ивановна и за увлечението й в новата религиозна насока, която Владимир Василевич не осъждаше и не оправдаваше, но която при неговата комилфотност очевидно беше за него излишна, той позвани. Нехлюдов се поклони. Ако ви е удобно, елате на обяд, каза Волф, като му подаде ръка. Например, в сряда. Тогава ще ви дам точен отговор. Беше вече късно и Нехлюдов се запъти към дома, т.е. при лелята. 17 римско у графиня Катерина Ивановна се обядваше в 7.30, и половина, а обедът се поднасяше по нов начин, още непознат за Нехлюдов. Ястията се слагаха на масата и лакеите веднага излизаха, тъй че обядващите сами си вземаха ядене. Мъжете не позволяваха на дамите да се пресилват с излишни движения и като силен пол поемаха мъжествено цялата тежест посипването на яденето за дамите и на себе си и по наливането на чашите. Когато едно ядене биваше изядено, графинята натискаше на масата копчето на електрическия звънец и лакеите влизаха безшумно, бърже раздигаха, сменяха приборите и донасяха следващото ядене. Обедът беше изряден. Такива бяха и вината. В голямата светла кухня работеха шефът французин с двама бели помощници. Обядваха шестима. Графът и графинята, синът им, мрачен гвардейски офицер, който слагаше лакти на масата, Нехлюдов, лекторката французойка и дошлият от село главен управител на графа. И тук се заговори за дуела. Разсъждаваха как се бе отнесъл към случая царят. Знаеше се, че царят бил много огорчен за майката, всички също бяха огорчени за майката. Но тъй като беше известно, че царят, макар и да се чувствува, не иска да бъде строг към убиеца, който е защитил честа на мундира, всички бяха снисходителни към убиеца, който е защитил честа на мундира. Само графиня Катерина Ивановна, със своето свободолекомислие осъди убиеца. Ще ми пиянствуват, после ще убиват порядъчните младежи. В никакъв случай не бих простила, каза тя. Виж, това не го разбирам, каза графът. Знам, че ти никога не разбираш това, което аз казвам. Започна графинята, като се обърна към Нехлюдов. Всички ме разбират, освен мъжа ми. Казвам, че съжалявам майката и не искам той да е убил и да бъде много доволен тогава безмълвният до тогава син се застъпи за убиеца и нападна майка си, като и доказваше доста грубо, че един офицер не може да постъпи другояче, яче, инак офицерският съд ще го изгони от полка. Нехлюдов слушаше, без да взема участие в разговора, и като бивш офицер разбираше доводите на младия Чарски, макар че не ги приемаше, но заедно с това неволно съпоставяше офицера. Убил друг офицер – Соня затворник, момъка хубавец, когато видя в затвора и който беше осъден на каторга за убийство при спречкване. И двамата са станали убийци поради пиянство. Оня, селякът убил в момент на раздразнение, е отделен от жена, семейство от роднини, окован в вериги, избръсната глава отива на каторга, а той а седи в хубавата стая на хауптвахта, яде хубав обяд, пие хубаво вино, чете книги и днес утре ще бъде пуснат, и ще си живее както преди, станал само особено интересен. Той каза каквото мислеше. Отначало графиня Катерина Ивановна беше готова да се съгласи с племенника си, но после премълча. Както всички и Нехлюдов почувствува, че с този разказ той бе нарушил приличието. Вечерта, скоро след обяда в големия салон, където поставиха специално, като за лекция, редици столове с високи облегала срезба. А пред масата, кресло и масичка с кана вода за проповедника, почнаха да се събират за събранието, на което щеше да проповядва дошлият от чужбина Кизевер. Пред входа стояха скъпи каляски. В богато наредения салон седяха дами в коприна, кадифе, дантели, с перуки и пристегнати, фалшиви талии. Между дамите седяха мъже, военни и цивилни, и пет души от простолюдието, двама пазачи, бакалинат, лакеят и кочияшът. Кизеветер, здрав човек, с прошарена коса, говореше на английски, а младо сухо момиче с пинценес превеждаше добре и бързо. Той говореше, че греховете ни са тъй големи, наказанието за тях тъй голямо и неизбежно, че не бива да се живее в очакване на това наказание. Само като помислим, любезни сестри и братя, за себе си, за живота си, за това какво правим, как живеем, как гневим любвеобилния Бог, как караме Христа да страда, и ще разберем, че няма прошка за нас, няма изход, няма спасение, че всички сме обречени на гибел. Ужасна гибел, вечни мъки ни чакат, говореше той с разтреперан, плачлив глас. Как да се спасим, как да се спасим, братя, от този ужасен пожар? Той е обхванал вече къщата и няма изход. Той помълча, а по бузите му течаха истински сълзи. Вече 8 години всеки път, безпогрешно, щом стигаше до това място на речта си, която много му се харесваше, той усещаше спазми в гърлото, гаделичкане в носа и от очите му потичаха сълзи. И тия сълзи го трогваха още повече. В стаята се чуваха ридания. Графиня Катерина Ивановна седеше до мозаичната масичка, облакатила глава на двете си ръце. И тлъстите и плещи потръпваха. Кочияшът гледаше немеца очудено и плахо, Сякаш връхлиташе върху него саръша, а той не се отместваше. Повечето седяха в също такива пози като графиня Катерина Ивановна. Дъщерята на Волф, която приличаше на баща си, в модна рокля, стоеше на колене, закрила лицето си с ръце. Изведнъж ораторът откри лицето си и му придаде нещо много прилично на истинска усмивка, с каквато актьорите изразяват радост, като започна с сладък, нежен глас. Но спасение има, ето го, леко, радостно. Спасението е проляната за нас кръв от едничкия син Божий, предал себе си на мъки зарад нас. Неговото мъчение, неговата кръв ще ни спасят. Брати и сестри, пак със сълзи в гласа заговори той. Да благодарим на Бога, дал едничкия си син за изкупление на човешкия род. Светата му кръв. Нех Людов почувствува такава мъчителна гъдливост, че стана тихичко, като се мръщеше, и едва се сдържаше да не изохка от срам, излезе на пръсти и отиде в стаята си. 18 римско, на другия ден Нехлюдов тък му бе се облякал и се готвеше да слезе долу, когато лакеят му донесе визитна картичка с името на московския адвокат. Адвокатът бе дошъл по своя работа, а заедно с това и да присъствува при разглеждането на делото на Маслова в Сената, ако се гледа скоро. Телеграмата, изпратена му от Нехлюдов, беше се разминала с него. Като разбра от Нехлюдов кога ще се гледа делото на Маслова и кои са сенаторите, той се усмихна. Тък му трите типа сенатори наедно, каза той. Волф е петербургски чиновник, сковородников, учен юрист и бе практик юрист и затова най-жив от тях, каза адвокатът. Всичките ми надежди са в него. А какво стана в прошетарната комисия? Ами днес отивам при барон Воробьов, вчера не можах да получа аудиенция. Знаете ли откъде иде това, барон Воробьев? Каза адвокатът в отговор на малко комичната интонация, с която Нехлюдов произнесе тази чуждестранна титла, прилепена на такова руско име. Павел бил наградил за нещо си дядо му. Камер Лакей, ако се не лъжа, с тази титла. Много му бил угодил с нещо. Барон, та барон и толкова. Така и тръгнало от тогава. Барон Воробиов и много се гордее с това, а е голям пройдоха. Тък му при него отивам, каза Нехлюдов. Отлично, да вървим заедно. Ще ви откарам. Преди да излезе вече в антрето, Нехлюдов срещна лакея с записка до него от Мериет. Пор, волсва и реплайсир, яя ги та от сонтре, мес принципес, ети интерцет аупр, ес ди моун мари пор вотре, прот джи и ил се трол векют се те персон не пелт, тре релацх и им диатемент. Моун мари ей е цритол командонт. Венес дън и е волс атент. М. Звезда, звезда за да ви доставя удоволствие, постъпих съвсем против принципите си и се застъпих пред мъжа си за вашето протеже. Оказа се, че въпросната особа може да бъде освободена незабавно. Мъжът ми писа на коменданта. Елате ми на гости безкорисно. Чакам ви, Фере, Господи! Обърна се Нехлюдов към адвоката. Но това е ужасно. Жената, която държат седем месеца в единична килия, се оказва абсолютно невинна, и за да я освободят, е трябвало да се каже само една дума. Винаги е така. Във всеки случай, вие постигнахте желаното. Да. Но този успех ме огорчава. Всъщност, какво се върши там? Защо са я държали? Хеме, по-добре да не се задълбочаваме. И тъй. Аз ще ви отведа, каза адвокатът, когато излязоха пред входа и прекрасната карета, наета от адвоката, се приближи до вратата. Нали у барон Воробьов, адвокатът каза на кочияша адреса и хубавите коне скоро докараха Нехлюдов пред къщата, заемана от барона. Баронът си беше в къщи. В първата стая седеше млад чиновник в вицмундир, с извънредно дълга шия, изпъкнала Адамова ябълка и с необикновено лека походка и две дами. Името ви, попита младият чиновник с Адамовата ябълка, като пристъпи необикновено леко и грациозно от дамите към Нехлюдов. Нехлюдов каза името си. Баронът ми нареди за вас. Ей сега! Младият чиновник изчезна зад затворената врата и скоро изведе оттам разплакана дама в траур. Дамата спущаше с костеливите си пръсти омутания вуал, за да скрие сълзите си. Моля, обърна се младият чиновник към Нехлюдов, като пристъпи с леки крачки към вратата на кабинета, отвори я и застана пред нея. Влязъл в кабинета, Нехлюдов се озова пред набит, ниско остриган човек със среден ръст в Сюртук, който седеше в креслото пред голямо писалище и гледаше весело пред себе си. Особено открояващо се с червената си руменина, поради белите му стаци и брада, добродушното лице при вида на Нехлюдов се разля в любезна усмивка. Много се радвам, че ви виждам. Ние бяхме стари познати и приятели с майка ви. Виждал съм ви като момче и после като офицер. Е, сядайте, разправяйте с какво мога да ви услужа. Да, да, потвърждаваше той, като клатеше стриганата си бяла глава, докато Нех Людов му разправяше историята на Федосия. Говорете, говорете, всичко разбрах. Да, да, това е наистина трогателна история. Какво подадохте ли молба? Молбата съм приготвил, каза Нех Людов, като я изваждаше от джоба си. Но исках да ви помоля, надявах се, че на това дело ще обърнат особено внимание. И много добре сте направили. Непременно сам ще го докладвам, каза баронът с израз върху веселото лице, нямащ нищо общо със състрадание. Много трогателно. Очевидно тя е била дете. Мъжът ти се отнесъл грубо с нея, това е отблъснало, но после дошло време, обикнали се. Да, ще докладвам. Граф Иван Михайлович казваше, че иска да моли императрицата. Едва успя Нехлюдов да каже тия думи и изразът на лицето на барона се измени. Впрочем, вие подайте молбата в канцеларията, а аз ще направя каквото мога, отговори той. В това време в стаята влезе младият чиновник, който очевидно кокетираше с походката си. Онази дама иска да ви каже още две думи. Е, нека влезе. Ах, Моншер, колко сълзи вижда тук човек, да можеше всички да изтрие. Правиш каквото можеш. Дамата влезе. Забравих да ви помоля да не допуснете той да даде дъщеря си, защото той на всичко. Нали ви казах, че ще го направя? Бароне, за Бога спасете майката. Тя хвана ръката му и започна да я целува. Всичко ще бъде направено. Когато дамата излезе, Нехлюдов също почна да се сбогува. Ще направим каквото можем. Ще се отнесем до Министерството на правосъдието те ще ни отговорят и тогава ние ще направим каквото можем. Нехлюдов излезе и мина в канцеларията. И тук, както в Сената, той намери в великолепното помещение великолепни чиновници, чисти, учтиви, коректни от дрехите до разговорите, отмерени и строги. Колко са много, ужасно много, и какви са охранени, колко са чисти ризите им, ръцете, колко хубаво лъснати обувките им, и кой прави всичко това, и колко им е по-добре на всички, в сравнение не само с затворниците, но и с селяните. Отново неволно помисли Нехлюдов. 19-то римско, човекът от когото зависеше в Петербург смягчаването от частта на затворниците, беше стар генерал от немските барони, награден с ордени, които той не носеше, с изключение на белия кръст на петлицата, заслужил, но вече изкофял, както казваха за него. Той беше служил в Кавказ, където беше получил този особено ласкателен за него кръст, задето тогава под негово водителство руските селени, остригани и облечени в мундири и въоръжени с пушки и щикове, избиха повече от хиляда души, защищаващи свободата си и своите къщи и семейства. После беше служил в Полша, където също беше карал руските селени да вършат много различни престъпления, за което също получи орден и нови украшения върху мундира после беше още някъде и сега, вече изнемощял старец получи мястото, което заемаше в този момент и което му осигуряваше хубаво помещение, заплата и почет. Той строго изпълняваше предписанията отгоре и особено ценеше това изпълнение. Приписвайки на тия предписания отгоре особено значение, той смяташе, че всичко на света може да се измени, но не и тези предписания отгоре длъжността му се състоеше в това да държи в подземията, в единични килии, политическите престъпници и престъпнички, и то да държи тия хора така, че в продължение на 10 години половината от тях загиваха, като една част полудяваха. Друга част умираха от охтика и трета част се самоубиваха. Кой чрез глад, кой разрязваше вените си с стъкло, кой се обесваше, кой се подпалваше. Старият генерал знаеше всичко това. Всичко това ставаше пред очите му, но всички тия случаи не трогваха съвестта му, както не трогваха съвестта му нещастията, станали от бури, наводнения и така нататък. Тия случаи ставаха поради изпълняването на предписанията отгоре, в името на господаря император. А тия предписания трябваше неминуемо да бъдат изпълнени и затова беше напълно безполезно да се мисли за последиците от тия предписания. Старият генерал дори не си позволяваше да мисли за такива неща, като смяташе за свой патриотичен, войнишки дълг да не мисли за това, за да не трепне при изпълнението на тия, по негово мнение, много важни свои задължения. Веднъж в седмицата старият генерал обикаляше по служебен дълг всички тюрми и питаше затворниците, нямат ли някакви молби. Той ги изслушваше спокойно с непроницаемо мълчание и никога нищо не изпълняваше – защото всички молби не бяха в съгласие с законоположенията. Докато Нехлюдов се приближаваше към жилището на стария генерал, часовникът на кулата отби с тънки звънчета Коли славен бог а после удари 2 часа. Като слушаше тия звуци, Нехлюдов неволно си спомняше прочетеното в записките на декабристите как тази всеки частно повтаряща се сладка музика е отеквала в душите на осъдените до живот. В това време, когато Нехлюдов приближаваше към входа на квартирата му, старият генерал седеше в тъмната госна стая над инкрустирана масичка и въртеше заедно с един млад човек, художник, брат на един от неговите подчинени, една чиния върху лист хартия. Тънките, влажни, слаби пръсти на художника бяха вплетени в острите сбръчкани и вдървени в ставите пръсти на стария генерал и тия сплетени ръце подскачаха заедно с обърнатата чая на чинийка по листа хартия с написани върху него всички букви на азбуката. Чинийката отговаряше на зададения от генерала въпрос как ще се познават душите една друга след смъртта. Когато един от ординарците, който изпълняваше длъжността камериер, влезе с картичката на Нехлюдов, чрез посредничеството на чинийката говореше духът на Жана Дарк. Духът на Жана Дарк вече каза по буквите думите. Ще се познават една друга и това беше записано когато влезе ординарецът, чинийката, спряла се веднъж на П, другия път на О, стигна до Д, спря се на тази буква и почна да подскача насам на там. Подскачаше, защото следната буква, по мнението на генерала, трябваше да бъде И, т.е. според него Жана Дарк, трябваше да каже, че душите ще се познават една друга едва подир, очистването си от всичко земно или нещо подобно, и затова следващата буква трябваше да бъде и. Художникът пък мислеше, че следната буква трябва да бъде в че духът иска да каже, че душите ще се познават после една друга по светлината, която ще се излъчва от ефирните тела на душите. Генералът, мрачно смръщил гъсти побелели вежди, гледаше втренчено в ръцете и, като си представяше, че чинийката се движи сама, дърпаше я към. И а младият, безкръвен художник. С прехвърлени зад ушите редки коси, гледаше с безжизнените си сини очи в тъмния ъгъл на приемната и нервно мърдайки устни, теглеше към. Генералът се намръщи, че прекъсват заниманието му и след минута мълчание взе картичката, сложи пинцене сто си и изпъшкал от болка в широкия си кръст. Се изправи с целия си голям ръст, като търкаше в кочанените си пръсти. Покани го в кабинета. Позволете, ваше превъзходителство. Сам ще довърша, каза художникът, като ставаше, чувствам присъствието на духа. Добре, довършете, каза решително и строго генералът и тръгна с големите крачки, направите си крака с решителна, отмерена походка към кабинета. Драго ми е, каза генералът с груб глас любезно на Нехлюдов, като му сочеше креслото до писалището. Отдавна ли сте в Петербург? Нехлюдов каза, че е пристигнал наскоро. Здрава ли е княгинята, майка ви? Мама се помина. Извинявайте, много съжалявам. Синът ми казваше, че ви е виждал. Синът на генерала правеше същата кариера като бащата и след военната академия служи в разузнавателното бюро и много се гордееше с задачите, които му възлагаха там. Тия задачи се състояха в завеждане на шпионската служба. Как не? С баща ви съм служил. Бяхме приятели, другари. Вие на служба ли сте? Не, не съм на служба. Генералът поклати глава неодобрително. Дошъл съм при вас с една молба, генерале, каза Нехлюдов. Много ми е приятно. С какво мога да ви услужа? Ако молбата ми е неуместна, моля ви се, извинете ме. Обаче трябва да я предам. Какво е има? Тук у вас излежава наказанието си някой Сигуркевич. Та майка му моли да и се разреши свиждане с него или поне да му предадат някои книги от поставения въпрос на Нехлюдов генералът не изрази нито удоволствие, нито неудоволствие и навел глава на страна, премрежи очи, уж обмисляйки. Той всъщност нищо не обмисляше и дори не се интересуваше от въпроса на Нехлюдов, защото много добре знаеше, че ще му отговори по закона. Той просто почиваше умствено, без да мисли за нищо. Видите ли, това не зависи от мене, каза той, като си почина малко. За свижданията има височайшо утвърден правилник и каквото е разрешено там, това се и разрешава. Що се отнася до книгите, ние имаме библиотека, дават им се ония, които са разрешени. Да, но на него му трябват научни, иска да се занимава. Не вярвайте на това. Генералът помълча. Не е за занимание. Ей, тъй, само за безпокойство. Но как нали трябва да им се запълни времето в тяхното тежко положение? каза Нехлюдов. Те винаги се оплакват, възрази генералът. Нали ги знаем? Той говореше за тях изобщо като за някаква особена, лоша порода хора. Тук им се създават такива удобства, каквито рядко се срещат в затворите, продължаваше генералът. И той започна за оправдание да описва подробно всички удобства, които се предоставят на затворниците, сякаш главната цел на това учреждение беше да осигури на затворените лица приятно местопребиваване. Наистина по-рано беше доста строго, но сега тук ги гледат отлично. Ядат по три неща и винаги едното с месо – кюфтета или котлети. В неделни дни имат и четвърто – десерт. Тъй, че дай Боже всеки русин да може така да се храни. Като всички стари хора генералът, очевидно попаднал на заучена тема, говореше това, което беше повтарял много пъти като доказателство за взискателността и неблагодарността на затворниците. Книги им се дават и с духовно съдържание, и стари списания. Библиотеката ни има съответните книги. Само че те рядко четат. Отначало като че се интересуват, но после тъй си остават новите книги до половината неразрязани, а старите – с непрелистени страници. Ние дори опитвахме, с бледо подобие на усмивка каза генералът, нарочно да сложим по някоя хартийка. Тъй си остава небутната. Също не им се забранява и да пишат продължаваше генералът. Дава им се плоча за писане и калем им се дава, тъй, че могат да пишат за развлечение, могат да изтриват и пак да пишат. И на ударение също не пишат. Не те много скоро стават съвсем спокойни. Само в първо време се тревожат, но после дори надебеляват и стават много тихи, разказваше генералът, без да разбира ужасния смисъл, който имаха думите му. Нехлюдов слушаше хрипливия му старчески глас, гледаше тия в костенени стави, угасналите под побелелите вежди очи, тия бръснати старчески овиснали скули, подпрени от военната яка. той бял кръст, с който този човек се гордееше, особено за това, че беше го получил за изключително жестоки убийства на множество хора и разбираше, че е безполезно да му възразява, да обяснява значението на думите му. Но все пак той направи усилие и попита, и за другото дело, за затворничката Шустова, за която бе получил днес съобщение, че е заповядано да я освободят. Шустова, Шустова, не ги помня всички по име. Те са толкова много, каза той с явен укор, че са толкова много. Той позвани и каза да извикат деловодителя. Докато търсеха деловодителя, той увещаваше Нехлюдов да постъпи на служба, като казваше, че честните, благородни хора, като слагаше и себе си в числото на тези хора, са особено нужни на царя. И на отечеството, прибави той, очевидно само заради красивата фраза «Ето аз съм стар, а все пак служа, доколкото силите ми позволяват». Деловодителят, сух, жилъв човек с неспокойни умни очи, дойде и доложи, че Шустова е задържана в някакво странно фортификационно място и че преписката за нея не е получена. Що ми я получим, веднага ще я освободим, ние не ги задържаме, не държим особено на присъствието им, каза генералът, опитвайки се отново да се усмихне шеговито, изкривявайки и само старото си лице. Нехлюдов стана, като се мъчеше да се сдържи, да не изрази изпитваното смесено чувство на отвращение и съжаление към този ужасен старик. А старикът смяташе, че той също не бива да бъде много строг към лекомисления и очевидно заблуден син на своя другар и да го остави без съвет. Довиждане, драги и не ми се сърдете, но аз ви говоря от обич. Не се свързвайте с хората, които са задържани при нас. Невинни няма. А всички тия хора са най-безнравствени. Ние ги знаем, каза той Стон, който не допущаше възможност за съмнение. И той наистина не се съмняваше в това, не защото всичко това беше така, а защото, ако то не беше така, той трябваше да види в себе си неуважаван герой, който достойно доживява хубавия си живот – а негодник, който е продал и на стари години продължаваше да продава съвестта си. А най-добре постъпете на служба, продължаваше той. Царят има нужда от честни хора и от Отечеството, прибави той. Ами ако и аз, и всички почнат като вас да бягат от служба, кой ще остане? Ето на ударение. Ние осъждаме неуредиците, а сами не искаме да помагаме на правителството. Нехлюдов въздъхна дълбоко, ниско се поклони, Стисна протегнатата му снисходително костелива голяма ръка и излезе от стаята. Генералът поклати неодобрително глава и като търкаше кръста си, мина пак в гостната, където го чакаше художникът, вече записал получения отговор от духа на Жана Дарк. Генералът сложи пинцене с то си и прочете. Ще се познават една друга по светлината, излъчвана от ефирните тела. А. а одобрително каза генералът, като затвори очи. Но как ще ги познае човек, ако всички имат еднаква светлина? Попита той и като преплете отново пръсти с художника, седна до масичката. Каретата излезе от вратата. Скучно е тук, господарю, каза кочияшът, като се обърна към Нехлюдов. Идваше ми да си тръгна, без да ви дочакам. Да, скучно, съгласи се Нехлюдов, като пое въздух с пълни гърди и спря с успокоение очи на виещите се като бял дим облаци, плуващи по небето и на блестящите гънки на водите на нева от движещите се по нея лодки и параходи. 20 римско на другия ден трябваше да се гледа делото на Маслова и Нехлюдов Людов отиде в сената. Адвокатът се срещна с него пред величествения вход на сенатското здание, пред което вече стояха няколко каляски. Стигнал до великолепното главно стълбище до втория етаж, адвокатът, знаещ всички входове, тръгна наляво към една врата, където стоеше написана годината на въвеждането на съдебните закони. Снел пълтото си в първата дълга стая и е узнал от портиера, че всички сенатори са тук, че и последният току-що е дошъл, Фанарин, останал по фрак и бяла връзка на бялата риза, с весела увереност влезе в съседната стая. В тази съседна стая имаше вдясно голям шкаф, после маса, а вляво вита стълба, по която в този момент слизаше елегантен чиновник в вид с мундир и с чанта под мишница. В стаята привличаше вниманието едно старче с патриархален вид, с дълги бели коси, в сако и сиви панталони, край което с голяма почтителност стояха двама служители. Старчето с белите коси мина към шкафа и се скри там. В това време Фанарин, като видя един свой другар, също адвокат като него, с бяла вратовръзка и във фрак, веднага влезе в оживен разговор с него, а Нехлюдов разглеждаше хората в стаята. Имаше пет на десетина души публика, от които две дами, едната с пинценес, млада, а другата стара. Гледаше се дело за клевета чрез печата и за това беше се събрала публика повече от обикновено, все хора предимно от вестникарския свят. Съдебният пристав, румен, хубав човек във великолепен мундир, с лист в ръка, пристъпи към фанарин с въпроса на кое дело е защитник. И като разбра, че е по делото на Маслова, записа нещо и се отдръпна. В това време вратата на шкафа се отвори и оттам излезе старчето с патриархален вид, но вече не в сако, а в дреха обшита с галони, с блестящи плочки на гърдите, което го правеше приличен на птица. Това смешно костюмче очевидно смущаваше самото старче и то бързо, по-бързо, отколкото ходеше обикновено. Се шмугна във вратата на срещуположния вход. Този е бе много почтен човек. Каза фанарин на Нехлюдов и като го запозна с колегата си, разправи за интересното според него дело, което щеше да се гледа. Делото скоро започна и Нехлюдов мина заедно с публиката наляво в заседателната зала. Всички те и фанарин минаха зад решетката на местата за публиката. Само Петербургският адвокат излезе напред, зад катедрата пред решетката заседателната зала на Сената беше по-малка от залата на Окръжния съд, беше по-обикновена и се отличаваше само с това, че масата, зад която седяха сенаторите, беше покрита не с зелено сукно, а с малиново-червено кадифе, общито с златни ширити, но същите бяха постоянните атрибути на всяко съдебно място. Огледало, икона, портрет на господаря император. Приставът обявяваше все тъй тържествено. Съдът, също тъй всички ставаха, също тъй влизаха сенаторите със своите мундири, също тъй сядаха в креслата с високи облегалки, също тъй се облакатяваха на масата в старанието си да имат естествен вид. Сенаторите бяха четирима. Председателят Никитин, гладко обръснат, с тясно лице и стоманени очи, Волф, с многозначително стиснати устни и бели ръчички, с които обръщаше листовете на делото – после Сковородников, Дебел, Тромав, Сипаничев човек, учен юрист и четвъртият – Б. Същото патриархално старче, което дойде последно. Заедно с сенаторите влязоха обер-секретарят и заместник обер-прокурорът, среден на ръст, сух, бръснат млад човек, с твърде тъмен цвят на лицето и черни тъжни очи. Въпреки странния мундир, и макар че не беше го виждал 5-6 години, Нехлюдов веднага познав него един от най-близките си приятели от студентските времена. Помощник обер Селенин ли Лие, попита той адвоката. Да, защо? Познавам го добре. Той е чудесен човек. И добър заместник обер-прокурор, разбран. Виж, него трябваше да помолите, каза Фанарин. Той във всеки случай ще постъпи по съвест, каза Нехлюдов, спомнил си близостта и дружбата си с Селенин и приятните му качества на чистота, честност, порядъчност в най-добрия смисъл на думата. Но сега няма и време. Пошепна Фанарин, давайки ухо на започналия доклад по делото. Започна делото по обжалване при съдата на Върховния съд, който не бе отменил при съдата на Окръжния съд. Нехлюдов почна да слуша и се мъчеше да разбере значението на онова, което ставаше пред него. Но и тук, както и в Окръжния съд, главната трудност за разбиране се състоеше в това, че се говореше не за онова, което всъщност беше главното, а за нещо съвсем странично. Въпросът се отнасяше за една статия във Вестник, където се разкривали мошенничествата на един председател на акционерно дружество. Всъщност, най-важното би трябвало да бъде само това, дали е вярно, че председателят на акционерното дружество ограбва своите доверители и как да се направи да престане да ги ограбва. Но за това и дума не ставаше. Говореше се само за това, имал ли е, или не е имал право по закона издателят да напечата статията на филетониста и какво престъпление е извършил той, като я е напечатал. Обида или клевета? И как обидата включва в себе си клеветата или клеветата? Обидата и още нещо малко понятно за простите хора. За разни членове и решения на някакъв си общ департамент. Единственото, което разбра Нех Людов, беше това, че макар Волф, който докладваше делото, да и строго да му внушаваше вчера, че сенатът не може да разглежда делата по същество. Това дело той докладваше явно пристрастно в полза на касиране при съдата на палатата и че селенин, напълно в разрез, с характерната си сдържаност, неочаквано горещо изрази противоположно мнение. Разпалеността на винаги сдържания селенин, която очуди Нехлюдов имаше своите основания в това, че той познаваше председателя на акционерното дружество като долен човек в паричните работи, а между това случайно беше узнал, че почти в навечерието на разглеждането на делото на този търгаш Волф е бил у него на разкошен обяд. И сега, когато Волф, макар и съвсем предпазливо, но явно едностранчиво, доложи делото, Селенин се разгорещи и много нервно за едно обикновено дело изрази мнението си. Тази реч очевидно оскърби Волф. Той се изчервяваше, подскачаше, правеше мълчаливи жестове на очудване и с твърде достоен и оскърбен вид се оттегли заедно с другите сенатори в съвещателната зала. Вие всъщност по кое дело? Пак попита съдебният пристав Фанарин, щом сенаторите се оттеглиха. Вече ви казах по делото на Маслова, каза Фанарин. Тъй, Делото ще се гледа днес. Но, какво има? Попита адвокатът. Знаете ли, предполагаше се това дело да се гледа в отсъствие на страните, тъй, че господа сенаторите едва ли ще излязат след обявяването на решението. Но аз ще доложа, т.е. как тъй? Ще доложа, ще доложа. И приставът отбеляза нещо в бележката си. Сенаторите действително смятаха, като обявят решението по делото за клеветата, да свършат с останалите дела, в това число и с делото на Маслова, пиейки чай и пушейки, без да излизат от съвещателната зала. 21 римско, щом сенаторите седнаха на масата в съвещателната зала, Волф почна твърде оживено да излага мотивите, по които делото трябва да бъде касирано. Председателят, и без това човек недоброжелателен, днес беше особено без настроение. Като слушаше делото през време на заседанието, той си беше съставил вече мнение... И сега седеше, без да слуша Волф, потънал в мислите си. А тия мисли се въртяха около това да се припомня какво бе написал вчера в мемуарите си по повод на назначаването на Вилянов, а не него на онзи важен пост, който той отдавна искаше да получи. Председателят Никитин беше напълно искрено убеден, че разсъжденията на разните чиновници от първите два класа, с които той влизаше в контакт при службата си, образуват твърде важен исторически материал, като написа вчера една глава, в която силно нападна някои чиновници от първите два класа, задето му бяха попречили, както той го формулира, да спаси Русия от гибелта, в която я увличали сегашните и управници, всъщност само за това, че му бяха попречили да получи по-голяма заплата от сегашната, той мислеше сега как това обстоятелство ще получи за потомството съвсем ново осветление. Да, разбира се, каза той на думите на обърналия се към него Волф, без да го слуша. Бе пък слушаше Волф с тъжно лице, като рисуваше разни орнаменти на сложената пред него хартия. Бе беше най-чиста проба либерал. Той свято пазеше традициите от 60-те години и ако понякога отстъпваше от строгото безпристрастие, правеше го само в името на либерализма. Тъй в настоящия случай, освен че акционерният търгаш – който се оплакваше, че е оклеветен, беше долен човек, бе държеше да се остави молбата, без последствия, още и за това, че обвиняването на журналиста в клевета ограничаваше свободата на печата. Когато Волф свърши своите аргументи, бе не дорисувал още орнамента, стъга, беше му тъжно, че трябва да доказва подобни истини. Смек, приятен глас, кратко, просто и убедително посочи неоснователността на жалбата, и като отпусна главата си с побелели коси, продължи да рисува орнамента. Сковородников, който седеше срещу Волф и през всичкото време събираше с дебелите си пръсти брадата и мустаците си в устата, щом бе престана да говори, веднага престана да дъвче брадата си и с висок, скърцащ глас каза, че макар да смята председателя на акционерното дружество за голям мерзавец, той би държал за касиране на присъдата, ако имаше законни основания но тъй като такива няма, той се присъединява към мнението на Иван Семенович. Б. каза той, зарадван, че с това можа да уязви Волф. Председателят се присъедини към мнението на Сковородников и делото се реши отрицателно. Волф беше недоволен, особено за това, че беше някак си уличен в недобросъвестно пристрастие. Но като се престори на равнодушен, разтвори следващото поред дело на Маслова и се зачете в него. Между това, сенаторите позваниха и поискаха чай, като се заприказваха за скандала, който заедно с дуела на Каменски занимаваше по това време цял Петербург. Това беше история с началник на департамент, хванат и уличен в престъпление, предвидено по член 995. Каква мръсотия! спогну се каза бе. Какво лошо има тук? Аз ще ви покажа в нашата литература проекта на един немски писател, който чисто и просто предлага това, да не се смята за престъпление и че е възможен брак между мъже, каза Сковородников, като смучеше жадно, сякаш сърбаше смачканата цигара, която държеше между пръстите си до самата длан и високо се засмя. Не може да бъде, каза бе. Ще ви покажа, каза Сковородников, като цитира пълното заглавие на съчинението и дори годината и мястото на изданието. Разправят, че го назначавали губернатор в някакъв сибирски град, каза Никитин и много хубаво архиереят ще го посрещне с кръста. Би трябвало и той да бъде като него. Аз бих им препоръчал един такъв, каза Сковородников, и като хвърли огарката от цигарата в чинийката, събра колкото може повече брада и мустаци в устата си и почна да ги дъвче. В това време влезлият пристав доложи за желанието на адвоката и на Нехлюдов да присъствуват при разглеждането на делото на Маслова. Ето го това дело, каза Волф, той е цяла романтична история и разправи онова, което знаеше за отношението на Нехлюдов към Маслова. Като поприказваха за това, допушиха цигарите и допиха чая си, сенаторите излязоха в заседателната зала, обявиха решението по предишното дело и пристъпиха към делото на Маслова. Волф изложи съвсем подробно с тънкия си глас касационната жалба на Маслова и пак не съвсем безпристрастно. А с очевидното желание да се касира решението на съда. Имате ли да добавите нещо? Обърна се председателят към Фанарин. Фанарин стана и изпъчил белите си широки гърди, доказа точка по точка с чудна внушителност и точност отстъплението на съда в шест пункта от точния смисъл на закона и освен това си позволи, макар и накратко, да засегне и самото дело по същество. И крещящата несправедливост на решението му. Тонът на кратката, но силна реч на Фанарин беше такъв, като че той се извинява, че настоява за това, но че господа, сенаторите със своята проницателност и юридическа мъдрост виждат и разбират по-добре от него, но той го прави само защото е поел едно задължение. След речта на Фанарин, явно не можеше да има ни най-малко съмнение, че Сената трябва да отмени решението на съда. Като свърши речта си, Фанарин се усмихна победоносно. Гледайки адвоката и видял усмивката му, Нехлюдов беше сигурен, че делото е спечелено. Но като погледна сенаторите, той видя, че Фанарин се усмихва и тържествува сам. Сенаторите и заместник, обер прокурорът, не се усмихваха и не тържествуваха, а имаха вид на хора, които скучаят и сякаш казват «Слушали сме ги много такива като вас, но всичко това е вятър работа», Всичките очевидно почувствуваха удовлетворение, едва когато адвокатът свърши и престана да ги бави на празно. Веднага след речта на адвоката, председателят се обърна към заместник обер прокурора. Селенин се изказа кратко, но ясно и точно да се остави молбата без последствие, като намираше всички доводи за касация неоснователни. След това сенаторите станаха и отидоха да се съвещават. В съвещателната стая гласовете се разделиха. Волф беше за касиране, бе разбрал същността на работата, много горещо държеше също за касиране, като представи живо пред другарите си картината на съда и недоразумението с съдебните заседатели, както беше го разбрал напълно вярно. Никитин, държейки както винаги на строгостта, изобщо и на строгата формалност, беше против. Цялото дело се решаваше от гласа на Сковородников. И този глас застана на страната на отказа, главно за това, защото решението на Нехлюдов да се ожени за тази девойка в името на нравствени изисквания му беше крайно противно. Сковородников беше материалист, дървинист и смяташе всяка проява на отвлечена нравственост или още по-зле на религиозност не само за презряно безумие, но и оскърбление лично за себе си. Цялата история с тази проститутка и присъствието тук в сената на защитника й, знаменит адвокат, и на самия Нехлюдов му беше крайно противно. И той, като пъхаше брадата в устата си и правеше гримаси, много естествено се престори, че не знае нищо по това дело, освен, че поводите за касация не са достатъчни и за това е съгласен с председателя за оставяне молбата без последствие. На молбата беше отказано. 22 римско «Ужасно» говореше Нехлюдов на излизане в приемната на адвоката, който подреждаше чантата си. В най-очевидно нещо се хващат за формата и отказват. Ужасно! Делото е провалено в съда, каза адвокатът. И Селенин гласува за отказ. Ужасно! Ужасно! Продължаваше да повтаря Нехлюдов. Сега какво да правим? Ще подадем молба до Височайшата особа. Подайте я сам, докато сте тук. Аз ще ви я напиша. В това време, мъничкият Волф с звездите и мундира излезе в приемната и се приближи към Нехлюдов. Какво да се прави, мили княже? Нямаше достатъчно поводи, каза той, като дигна тесните си рамене, затвори очи и отмина, бързайки за някъде. След Волф излезе и Селенин, научил от сенаторите, че Нехлюдов, някогашният му приятел, е тук. Виж ти, никак не очаквах да те срещна тук, каза той, като приближаваше към Нехлюдов с усмивка на устните, докато очите му си оставаха тъжни. Не знаех, че си в Петербург а аз не знаех, че си обер прокурор. Заместник, поправи го Селенин. Какво те носи в сената? Попита той, като гледаше тъжно и унило приятеля си. Знаех, че си в Петербург, но как си попаднал тук? Тук съм, защото смятах, че ще намеря справедливост и ще спася една невинно осъдена жена. Каква жена? Чието дело току-що решихте. А, делото на Маслова, каза Селенин, като си спомни. Съвсем неоснователна молба. Въпросът не е в молбата, а в жената, която не е виновна и е осъдена. Селенин въздъхна. Твърде възможно, но не е възможно. А така е. Ти откъде знаеш? Защото бях съдебен заседател. Знам в какво се състои грешката. Селенин се замисли. Трябваше да се заяви още тогава, каза той. Аз заявявах. Трябвало е да се впише в протокола. Ако това беше прибавено в касационната жалба. Селенин, винаги заед и рядко вестяващ се в обществото, очевидно не беше чувал нищо за романа на Нехлюдов. Нехлюдов пък, като забеляза това, реши, че не е необходимо да му говори за своите отношения с Маслова. Да, но и сега беше очевидно, че решението е нелепо, каза той. Сенатът няма право да каже това. Ако сенатът си позволява да касира решенията на съдилищата, възоснова на своя възглед за справедливостта на самите решения, освен, че би изгубил всякаква опорна точка и по-скоро би рискувал да наруши справедливостта, отколкото да я възстанови. Говореше Селенин, като си спомни предишното дело. Освен това, и решенията на съдебните заседатели биха изгубили значението си. Знам само едно, че тази жена е съвсем невинна и последната надежда да се спаси от незаслужено наказание е изгубена. Най-висшето учреждение потвърди извършеното беззаконие. То не го потвърди. Защото никога не е влизало и не може да влиза в разглеждане на самото дело, каза Селенин, като мигаше с очи. Ти сигурно си отседнал, Олеля си. Вчера разбрах от нея, че си тук. Графинята ме канеше да присъствувам заедно с теб на събирането с чуждестранния проповедник. Усмихвайки се само с усни, каза Селенин. Да, аз бях, но си излязох отвратен. Сърдито каза Нехлюдов, недоволен, че Селенин прехвърли разговора на друга тема че защо отвратен, все пак това е проява на религиозно чувство, макар и едностранчиво, сектантско, каза Селенин. Това е някаква дива безсмислица, каза Нехлюдов. А, не, странното тук е само, че ние тъй малко познаваме учението на нашата църква, че приемаме за някакво ново съкровение тъкмо нашите основни догми, каза Селенин, сякаш бързаше да изкаже пред бившия си приятел новите си възгледи. Нехлюдов погледна Селенин очудено и съсредоточено. Селенин не сведе очи, в които имаше не само тъга, но и недоброжелателство. Та нима ти вярваш в догмите на черквата? Попита Нехлюдов. Разбира се, вярвам. Отвърна Селенин, като гледаше направо и безизразно Нехлюдов в очите. Нехлюдов въздъхна. Чудно, каза той. Впрочем, после ще поговорим, каза Селенин. И да обърна се той към почтително пристъпилия към него съдебен пристав. Непременно трябва да се видим, прибави той, като въздъхна. Само дали може да те завари човек. Мен винаги ще ме завариш в 7 часа за обяд. Надеждинска. И той каза номера. Много вода изтече от тогава, прибави после, усмихвайки се пак само с усни. Ще дойда, ако успея, каза Нехлюдов вървешком, почувствувал, че някога близкият му и любим човек Селенин му бе станал изведнъж, след този кратък разговор, чущ, далечен, непонятен, дори противен. 23-то римско, когато Нехлюдов познаваше Селенин като студент, той беше чудесен син, верен другар и за годините си добре образован светски човек, с голям такт, винаги елегантен и хубав и заедно с това необикновено правдив и честен. Той се учеше отлично, без особен труд и без най-малък педантизъм, като получаваше златни медали за писмените си работи. Не само на думи, но и на дело той поставяше за цел на младия си живот служенето на хората. Това служене той не можеше да си представи другояче, освен във формата на държавна служба, и за това, щом свърши университета, системно обмисли всички възможности за дейност, на които би могъл да посвети силите си и реши, че най Полезен ще бъде във второто отделение на собствената на На, в канцелария, която ръководеше съставенето на законите и постъпи там. Но въпреки най-точното и добросъвестно изпълнение на всичко онова, което искаха от него, той не намери в тази служба задоволяване на желанието си да бъде полезен и не можа да се убеди, че прави онова, което трябва да прави. Поради спречквания с много дребнавия му и ще славен най-близък началник тази неудовлетвореност. Тъй нарасна, че той напусна второто отделение и премина в сената. В сената му беше по-добре, но същото съзнание за неудовлетвореност го преследваше. Той непрестанно чувстваше, че тук съвсем не беше онова, което очакваше и което трябваше да бъде. Тук, през време на службата му в сената, роднините му издействуваха да бъде назначен камерюнкер и той трябваше да ходи в везан мундир с бяла платнена престилка в карета да благодари на разни хора задето са го произвели в лакейска длъжност. Колкото и да се мъчеше, никак не можеше да намери разумно оправдание на тази длъжност. Сега още повече, отколкото в службата си, чувстваше, че не е това. А между той, от една страна, не можеше да се откаже от назначението си, за да не огорчи уния, които бяха убедени, че с това му създават голяма радост, а от друга страна. Това назначение ласкаеше ниските страни в природата му, а и му правеше удоволствие да се вижда в огледалото везан с злато мундир и да се ползва с онова уважение, което това назначение извикваше у някои хора. Същото стана с него и по отношение на женитбата. От гледна точка на общественото мнение, му уредиха много бляскава женитба. И той се ожени пак главно, защото, ако откажеше, бил скърбил, бил огорчил и годеницата, която искаше той брак, и уния, които уреждаха той брак и за това, че женитбата за младото, миловидно знатно момиче ласкаеше самолюбието му и му доставяше удоволствие. Но много скоро женитбата се оказа не това, и то още повече, отколкото службата и придворната длъжност. След първото дете жена му не пожела да има други деца и почна да води разкошен светски живот, в който ще не ще, трябваше да участвува и той. Тя не беше особено красива, беше му вярна, и, изглежда, без да говорим за това, че с тези си качества тровеше живота на мъжа си и сама не получаваше от такъв живот нищо друго, освен страшни усилия и умора, все пак го водеше старателно. Всичките му опити да измени този живот се разбиваха сякаш о каменна стена. О нейната увереност, поддържана от всички, и роднини, и познати, че така трябва да бъде. Детето момиченце с златисти дълги къдри и голи крачка, беше същество съвсем чуждо на бащата, особено защото беше възпитано съвсем не така, както искаше той. Между съпрузите настъпи обикновеното неразбиране и дори нежелание да се разберат един друг и тиха, мълчалива, скривана от другите и издържана от приличие борба, която правеше за селенин живота в къщи много тежък. Тъй, че семейният живот се оказа още повече не това, отколкото службата и придворното назначение. Повече от всичко не това. Беше отношението му към религията. Както всички хора от неговата среда и време, той без най-малки усилия разкъса с умствения си ръст ония мрежи от религиозни суеверия, в които беше възпитан и от които сам не знаеше кога именно се беше освободил. Като сериозен и честен човек, той не скриваше тая си свобода от суеверията на официалната религия от времето на първата младост студентството и дружбата си с Нехлюдов. Но с годините и с повишенията в службата и особено при реакцията на консерватизма, настъпила по това време в обществото, тази духовна свобода почна да му пречи. Без да говорим за домашните отношения, особено след смъртта на баща му, панихидите за него и за това, че майка му искаше той да се изповядва и че това отчасти се искаше от общественото мнение по служба той трябваше непрестанно да присъствува на молебени, освещавания, благодарствени и други подобни служби. Не минаваше ден да няма някакво отношение към външните форми на религията, които не можеха да се избягнат. Нужно беше, като присъствува на тия служби, едно от двете. Или да се преструва, което той с правдивия си характер никога не можеше да допусне, че вярва в това, в което не вярва, или, признал всички тия външни форми за лъжа, да подреди живота си, така че да не става нужда да участва в това, което смяташе за лъжа. Но за да направи това наглед, толкова маловажно нещо, нужно беше още много. Освен, че трябваше да влезе в постоянна борба с всички близки хора, трябваше да измени цялото си положение, да захвърли службата и да пожертвува всичката оная полза за хората, която смяташе, че принася е на тая служба сега а в бъдеще се надяваше да принася още повече. И за да направи това, трябваше да бъде твърдо убеден в своята правота. И той беше твърдо убеден в правотата си, както не можеше да не бъде убеден в правотата на здравия смисъл, всеки образован човек в наше време, който знае малко история, знае за происхода на религията, изобщо и за происхода и разпадането на черковно-християнската религия. Той не можеше да не знае, че е прав, като не признава истинността на черковното учение. Но под натиска на житейските условия той, правдивия човек, допуска малка лъжа. А именно, като си каза, че да се твърди, че неразумното е неразумно, трябва преди всичко това неразумно да се изучи. Тази беше малката лъжа. Но тъкмо тя го въвлече в най-голяма лъжа, в която беше затънал сега. Поставил си въпроса дали е справедливо онова православие, в което беше роден и възпитан, което изискваха от него всички околни без чието признаване той не можеше да продължи полезната си за хората дейност. Той вече го предрешаваше. И за това за уясняване на този въпрос, той взе не съчиненията на Волтер, Шопенхауер, Спенсър, Кант, а философските книги на Хегел и религиозните творби на Винет и Хомяков и естествено намери в тях тъкмо онова, което му бе нужно. Нещо като успокоение и оправдание на онова религиозно учение – в което беше възпитан и което разумът му отдавна вече не признаваше, но без което целият му живот се изпълваше с неприятности, докато при признаването му всички тия неприятности изведнъж се отстраняваха. И той освои всички тия обикновени софизми, че отделният човешки разум не може да познае истината, че истината се открива само на съвкупност от хора, че едничкият начин за познаването й е откровението, че откровението се пази от черквата и пере и от тогава, без съзнанието за допуснатата лъжа, той можеше вече спокойно да присъствува на молебени, панихиди, литургии, можеше да се изповядва и да се кръсти пред иконите и можеше да продължава служебната си дейност, която му даваше самочувствие за принасене на полза и отеха в нерадостния семейен живот. Той мислеше, че вярва, но всъщност повече, отколкото всичко друго, съзнаваше с цялото си същество, че тази вяра беше съвсем не това. И за това очите му винаги бяха тъжни. И за това, като видя Нехлюдов, когато познаваше от времето, когато всички тия лъжи още не бяха се затвърдили в него, той си спомни себе си такъв, какъвто беше тогава. И особено след като побърза да му намекне за религиозния си възглед, повече от всеки друг път почувствува всичкото от не това и му стана мъчително тъжно. Същото почувствува, и Нехлюдов след първото радостно впечатление, че вижда стария си приятел. И затова и двамата, когато си обещаваха, че ще се видят, не се стремяха към това и тъй, и не се видяха при това идване на Нехлюдов в Петербург. 24-то римско, като излязоха от сената, Нехлюдов и адвокатът тръгнаха заедно по тротуара. Адвокатът заръча каретата да върви подир него и почна да разказва на Нехлюдов историята на оня началник на департамент, за когото сенаторите, разправяха как бил уличен и как вместо каторга, каквато по закона заслужавал, го назначават губернатор в Сибир. Като довърши цялата история с всичката им мръсота и още с особено удоволствие историята за откраднатите пари от разни високопоставени хора, пари събрани за тоя все още недовършен паметник, покрай който минаха тази сутрин. И още за това как любовницата на някого си спечелила милиони на борсата – как някой си продал жена си, а друг я купил. Адвокатът почна нов разказ за мошеничества и най-различни престъпления на висши държавни чиновници, които не са в затвора, а заемат председателските кресла в разни учреждения. Тия разкази, чийто запас беше очевидно неизчерпаем, доставяха на адвоката голямо удоволствие, като показваха с пълна очевидност, че средствата, употребявани от него, адвоката, за печелене на пари бяха напълно правилни и невинни в сравнение с ония средства, които употребяваха за тази цел висшите чиновници в Петербург. И затова адвокатът беше много очуден, когато Нехлюдов, без да доислуша последната му история за престъпленията на висшите чиновници, се сбогува с него и като взе файтон, потегли към дома си на крайбрежната улица. Нехлюдов беше много тъжен. Тъжно му беше най-много от това, че отказът на Сената утвърждаваше това безсмислено мъчителство над невинната маслова. И от това, че този отказ правеше още по-мъчно неизменното му решение да съедини съдбата си с нейната. Мъката му се засили още от тия ужасни истории на владеещото зло, които с такава радост му разправяше адвокатът, и освен това, той непрестанно си спомняше недружелюбния, студен, отблъскващ поглед на милия някога, открит, благороден селенин. Когато Нехлюдов се върна в къщи, Портиерът му подаде с известно презрение бележка, която някаква си жена, както се изрази портиерът, написала в портиерската стая. Беше записка от майката на Шустова. Тя пишеше, че е идвала да благодари на благодетеля-спасител на дъщеря й, и освен това да го помоли да се отбие при тях на Василевския, пета линия, еди коя си квартира. Това било извънредно необходимо за Вера Ефремовна, пишеше тя. Нека той не се бои, че ще го отекчават с благодарностите си за благодарност няма да говорят, а просто ще се радват да го видят. Ако е възможно, не би ли дошъл утре заран? Другата записка беше от бившия другар на Нехлюдов, флигал адютанта Богатирев, когато Нехлюдов беше помолил да предаде лично на царя приготвената от него молба от името на сектантите. Седрия си решителен почерк, Богатирев пишеше, че както е обещал, ще предаде молбата лично в ръцете на царя, но че му е хрумнала една мисъл, не е ли по-добре преди това Нехлюдов да иде при лицето, от което зависи това дело, и да го помоли? След впечатленията от последните дни на пребиваването си в Петербург, Нехлюдов се намираше в състояние на пълна безнадежност да постигне нещо. Плановете, които си беше съставил в Москва, му изглеждаха нещо като онези младежки мечти, в които хората неизбежно се разочароват при встъпването си в живота. Но все пак сега, намирайки се в Петербург, той смяташе за свой дълг да изпълни всичко, което възнамеряваше да прави и реши още утре да намине у Богатирев, да изпълни съвета му и да посети онова лице, от което зависеше делото на сектантите. Сега той извади от чантата си заявлението на сектантите и тък му бе започнал да го препрочита, когато на вратата се похлопа и влезе лакеят на графиня Катерина Ивановна с покана да заповяда горе на чай. Нехлюдов каза, че «ей, сега ще отиде» и като сложи книжата в чантата, тръгна към стаята на леля си. По пътя нагоре, той надзърна от прозореца към улицата и видя червеникавите коне на Мериет и изведнъж му стана весело и му се поиска да се усмихва. С шапка, но вече не в черна и в светла, разноцветна рокля, Мериет седеше с чашка в ръка до креслото на графинята и нещо чороликаше, а хубавите й, смеещи се очи блестяха в момента, когато Нехлюдов влизаше в стаята, Мериет току-що беше казала нещо тъй смешно, и то неприлично смешно. Нехлюдов разбра това по характера на смеха, че добродушната му стъката графиня Катерина Ивановна, тресейки цялото си дебело тяло, се заливаше от смях, ей Мериет с особен мисчева звезда и израз, с малко изкривена от усмивката уста, свела в страни енергичното си и весело лице, гледаше мълком своята събеседница. Звезда закачлив, фере, от няколкото думи Нехлюдов разбра, че говорят за втората петербургска новина на деня, за случката с новия сибирски губернатор, и че Мериет беше казала именно по този повод нещо толкова смешно, че графинята дълго не можа да се успокои. «Ще ме умориш», каза тя, като се закашля. Нехлюдов се здрависа и седна при тях. И тък му искаше да укори Мериет за лекомислието й, когато тя, забелязала сериозния и леко недоволен израз на лицето му, за да му се хареса. А това и се дощя още в момента, щом го видя. Веднага измени не само израза на лицето си, но и цялото си душевно настроение. Тя изведнъж стана сериозна, недоволна от живота си и търсеща, стремяща се към нещо, при това не се престори, а наистина усети онова душевно състояние. Макар, че никак не можеше да обясни в какво се състоеше то в което се намираше Нехлюдов в е миг. Тя го попита как са приключили неговите работи. Той разказа за неуспеха в сената и за срещата си с Селенин. Ах, каква чиста душа! Именно Шевалир, Санс Пеур, Ед Санс, Репроцхе звезда. Чиста душа! Повториха двете дами оня постоянен епитет, с който Селенин беше известен в обществото. Звезда Рицар, безстрашен и неуязвим, Фере, каква е жена му? Попита Нехлюдов. Тя, не искам да я осъждам. Но тя не го разбира. Как, нима и той беше за отхвърлянето? Попита тя с искрено очудване. Това е ужасно. Колко ми е жал за нея. Прибави тя с въздишка. Той се намръщи и за да промени разговора, заговори за Шустова, която беше затворена в крепостта и която бяха освободили по нейно ходатайство. Той благодари за ходатайството пред мъжа й и искаше да отбележи колко е ужасно, като се помисли, че тази жена и семейството й са страдали само защото никой не е напомнил за нея. Но тя не му даде да довърши и сама изрази негодованието си. Не ми говорете, каза тя. Още щом мъжът ми ми каза, че може да я освободят, тази мисъл именно ме порази. Защо се е държали, щом не е виновна, изрази тя онова, което искаше да каже Нехлюдов. Това е възмутително, възмутително. Графиня Катерина Ивановна виждаше, че мерият кокетничи с племенника. Ѝ, и това я забавляваше. Знаеш ли какво каза тя, когато те млъкнаха? Ела утре вечер у Алайн, там ще бъде кизаветър. И ти също. Обърна се тя към Мериет. Илвоус е ремарко звезда, каза тя на племенника си. Разказах му всичко, което ти говори. И той каза, че всичко това е добър признак и че ти непременно ще отидеш при Христа. Ела непременно. Кажи му да дойде Мериет. И ти самата ела звезда той ви е забелязал Фере, първо графиньо. Аз нямам никакво право да съветвам княза каквото и да било, каза Мериет, като гледаше Нехлюдов и с този поглед установяваше между него и себе си някакво пълно съгласие по отношение думите на графинята и изобщо към евангелизма. И второ, вие знаете, аз не обичам много. Ти винаги правиш всичко наопаки и по своему звезда. Звезда използване новият правопис за думата в книжното издание е по своему. Бел, зелен кроки, как по своему, аз вярвам като най-простата жена. Каза тя с усмивка. И трето, продължи тя. Утре отивам във френския театър. Ах, а ти гледа ли тази? Как се казваше? Каза графиня Катерина Ивановна. Мериет, Подсказа името на знаменитата френска актриса. Иди непременно, то е нещо чудно. Кого по-напред да гледам Мотанте, актрисата или проповедника попита Нехлюдов усмихнат. Моля ти се, не се хващай за думите. Мисля по-рано проповедника, а после френската актриса инак има опасност съвсем да загубя вкус към проповедта каза Нехлюдов. Не, по-добре да почнете с френския театър, после да се покаяте каза Мериет хайде, няма какво да ме вземате на смях. Проповедникът си е проповедник, а театърът си е театър. За да се спасиш, съвсем не е нужно все да си окумен и постоянно да плачеш. Трябва да вярваш и тогава ще ти бъде весело. Вие, мотанте, сте по-добра от всякакъв проповедник. А знаете ли какво каза Мериет, като се замисли, елате утре в моята ложа. Страхувам се, че няма да мога разговорът бе прекъснат от лакея, който доложи за някакъв посетител. Беше секретарят на благотворителното дружество, чиято председателка беше графинята. Много скучен господин. По-добре да го приема там. А после ще се върна при вас. Налейте му чай, мериет, каза графинята, като минаваше с бързата си, нервна крачка в салона. Мериет сне ръкавицата си и разголи енергична, доста плоска ръка с много пръстени на безименния пръст. Искате ли, каза тя, като поемаше сребърния чайник с пиртовар, особено разпервайки котре. Лицето й стана сериозно и тъжно. Винаги ми е било ужасно, ужасно тежко да мисля, че хората, на чието мнение държа, ме смесват с положението, в което се намирам. При последните думи, тя като че беше готова да заплаче. И макар, ако се замисляше човек, думите й да нямаха никакъв или най-много твърде неопределен смисъл, те се сториха на нехлюдов пълни, с необикновена дълбочина, искреност и доброта. Тъй го привличаше погледът на бляскавите очи, който придружаваше тия думи на младата, хубава и добре облечена жена. Нехлюдов я гледаше мълком и не можеше да откъсне очи от лицето й. Вие мислите, че аз не разбирам и вас, и всичко, което става във вас. Та това, което вие направихте, е известно на всички. Цест, ласи и крът, ди и полицхи, не лез звезда, и аз се възхищавам от това и одобрявам постъпката ви. Звезда тайната на Полишинел, Фере, наистина няма нищо за възхищение. Аз все още съм направил толкова малко. Няма значение. Аз разбирам вашето чувство, разбирам и нея. Но добре, добре, няма да говоря за това, прекъсна думите си тя, като забеляза неудоволствие върху лицето му. Но аз разбирам също и това, че, видял всички страдания – целият ужас на онова, което става в затворите, говореше Мериет, като искаше само едно – да го привлече към себе си, предогадила с женското си чувство всичко онова, което беше важно и скъпо за него. Вие искате да помогнете на страдащите, и то страдащи тъй ужасно, тъй ужасно от хората, от равнодушието, от жестокостта. Разбирам как човек може да отдаде живота си за това и сама бих отдала своя. Но всеки със съдбата си, Нима вие не сте доволна от съдбата си? Аз? попита тя, сякаш поразена от очудване, че може да се пита за това. Аз съм длъжна да бъда доволна и съм доволна. Но има един червей, който се събужда. И не бива да му давате да заспи. Трябва да вярвате в този глас. Каза Нехлюдов, поддал се напълно на измамата й. След това много пъти Нехлюдов си спомняше със срам целият разговор с нея. Спомняше си не толкова лъжливите, колкото нагодените към него думи и оня израз, уш на умилно внимание, с който тя го слушаше, когато той разказваше за ужасите на затвора и за впечатленията си от село. Когато графинята се върна, те разговаряха не само като стари, но като изключително близки приятели, които единствено се разбират сред тълпата, която не ги разбира. Те говореха за несправедливостта на властта, за страданията на нещастните, за бедността сред народа, но всъщност очите им които се гледаха сред лекия шум на разговора, непрестанно питаха «Можеш ли да ме обичаш?» и отговаряха «Мога!» И половото чувство, взело най-неочаквани и многоцветни форми, ги влечеше един към друг. На тръгване тя му каза, че винаги е готова да му услужи, с каквото може и го помоли да отиде непременно утре вечер при нея в театъра, макар за една минутка, защото има още да говори с него по един важен въпрос. Пък и кога ли ще ви видя пак? Прибави тя, като въздъхна и почна да слага бавно ръкавицата върху покритата си с пръстени ръка. И тъй кажете, че ще дойдете. Нехлюдов обеща. Тая нощ останал сам в стаята си. Нехлюдов легнал в леглото и угасил свеща. Дълго не можа да заспи. Докато си спомняше за Маслова, за решението на сената и за това, че все пак е решил да върви след нея, за отказа си от поземлената собственост, изведнъж, като отговор на тия въпроси, пред него изпъкна лицето на Мериет, въздишката и погледа ти, когато тя каза, кога ще ви видя пак, и усмивката й, тъй и ясно, като че я виждаше пред очите си, и сам се усмихна. Добре ли постъпвам, като отивам в Сибир, и добре ли ще направя, като се лиша от богатството си? Попита се той. И отговорите на тия въпроси в тази светла петербургска нощ, проникваща през лошо спуснатата штора, бяха неопределени. В главата му всичко се обърка. Той извика в себе си предишното настроение и си спомняше предишните мисли. Но тия мисли вече нямаха предишната си убедителна сила. Ами ако всичко това съм измислил, но няма да имам сили да живея с него, ако се разкая, че съм поступил добре. Каза си той и безсилен да отговори на тия въпроси, изпита такова чувство на мъка и отчаяние, каквото отдавна не беше изпитвал. Безсилен да намери отговор на тези въпроси. Той заспа Соня тежък сън, с който някога заспиваше след голяма загуба на карти. 25-то римско първото чувство на Нехлюдов, когато се събуди на другата сутрин, беше, че е извършил предишната вечер някаква гадост. Почна да си спомня. Нямаше гадост, нямаше лоша постъпка, но имаше мисли, лоши мисли за това, че всичките му сегашни намерения, женитбата за Катюша и предаването на земята на селените, всичко това са неосъществими мечти, че няма да може да издържи всичко това, че всичко това е изкуствено, неестествено и че трябва да живее, както е живял. Нямаше лоша постъпка, но имаше нещо много по-лошо от лоша постъпка. Бяха онези мисли, от които произлизат всички лоши постъпки. Лошата постъпка може да не се повтори и да се разкаеш за нея, но лошите мисли раждат всички лоши постъпки лошата постъпка само проправя път за лошите постъпки, докато лошите мисли неодържимо влекат по този път. Като възобнови сутринта, в ума си вчерашните мисли, Нехлюдов се очуди, как е могъл да им повярва дори за миг. Колкото да беше ново и трудно онова, което смяташе да направи, той знаеше, че той е единствено възможният сега за него живот и колкото да беше обикновено и леко да се върне към предишното, той знаеше, че това беше смърт вчерашната съблазън му се видя сега като нещо, което става с човек, когато се е успал и му се ще не да спи, а да се потъркаля, да се поизлежи в леглото, макар да знае, че е време да става за важна и радостна работа, която го очаква. Той е ден, последния от престоя му в Петербург, той рано-рано отиде на Василевския остров у Шустова. Квартирата на Шустова беше на втория етаж. По опътване на портиера, Нехлюдов попадна в задния вход и по правата – но стръмна стълба влезе право в горещата, пълна с миризма на готвено кухня. Възрастна жена, с засукани ръкави, с престилка и очила, стоеше до печката и нещо бъркаше в димяща тенджера. Кого търсите? попита тя строго, като гледаше влезлия над очилата. Нехлюдов не успя да каже името си, когато лицето на жената доби оплашен и радостен израз. Ах, княже, извика жената, като изтриваше ръце о престилката. Но защо през задния вход? Благодетелю наш, аз съм майка й. Едва не ми погубиха момичето. Вие сте нашият спасител, говореше тя, като държеше ръката на Нехлюдов и се мъчеше да я целуне. Вчера бях у вас, сестра ми специално ме помоли. Тя е тук, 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 моля след мен, каза майката Шустова, като водеше Нехлюдов през тясната врата, през тъмно коридорче, оправяйки вървешкомто от запретнатата дреха, Тукосата. Сестра ми се казва Корнилова. Сигурно сте чували, шепнешком прибави тя, като се спря пред вратата. Беше забъркана в политически работи, много умна жена. Отворила вратата в коридора, майката на Шустова, въведе Нехлюдов в малка стаичка, където на един миндер седеше ниска пълна девойка, с раирана басмена блуска и русика, драви коси, които ограждаха кръглото й и много бледно като на майка и лице. Срещу нея, свит на две в креслото, в руска рубашка везана яка, седеше млад човек с черни мустачки и брадичка. И двамата очевидно бяха тъй увлечени в разговор, че се обърнаха едва, когато Нехлюдов вече влезе в стаята. Лида, княз Нехлюдов, същият. Бледната девойка нервно скочи, като оправеше измъкналата си затохото и кадрица коса и оплашено спря големите си сиви очи върху влезлия. Вие ли сте тая опасна жена, за която ме моли Вера Ефремовна? Каза Нехлюдов, като се усмихваше и подаваше ръка. Да, същата, отвърна Лидия и показа ред хубави зъби, като се усмихваше с добродушна, детска усмивка. Леля много искаше да ви види. Лелю, извика тя към вратата с приятен нежен глас. Вера Ефремовна беше много огорчена от вашето арестуване, каза Нехлюдов. Тук не по-добре там седнете, говореше Лидия, като сочеше мекото щупено кресло, от което току-що бе станал младия човек. Моят братовчет Захаров, каза тя, забелязала погледа, с който нехлюдов оглеждаше младия човек. Младият човек, също тъй добродушно усмихнат, както и самата Лидия, се здрави с госта и когато нехлюдов седна на мястото му, взе един стол от към прозореца и седна до него. От другата стая излезе рус гимназист, около 16 годишен, и мълком седна до прозореца. Вера Ефремовна е голяма приятелка с Леля, а аз почти не я познавам, каза Лидия. В това време от съседната стая излезе в бяла блузка, препасана с кожен колан, жена с твърде приятно, умно лице. Здравейте, благодарим ви, че дойдохте. Започна тя, щом се намести на Миндера до Лидия. Как е Верочка? Видяхте ли я? Как понася положението си? Не се оплаква, каза Нехлюдов. Казва, че самочувствието и е олимпийско. Ах, Верочка, познавам я, каза Лелята, като поклати усмихнато глава. Трябва човек да я познава. Тя е великолепен човек. Всичко за другите, нищо за себе си. Да, тя нищо не искаше за себе си, само беше загрижена за вашата племенница. Мъчеше я най-много това, че, както казваше, били я арестували за нищо. Тъй е, каза Лелята, то беше нещо ужасно собствено тя пострада зарад мен. Съвсем не, Лелю, каза Лидия. Аз бих взела книжата и без вас. Позволи ми да знам по-добре от теб, продължаваше Лелята. Виждате ли, продължи тя, като се обърна към Нехлюдов. Всичко стана за това, че една личност ме помоли да запазя за известно време книжата му. А аз, понеже нямам квартира, ги дадох на нея. И същата нощ у нея направиха обиск и прибраха и книжата, и нея, и я държаха до сега, искаха от нея да каже от кого ги е получила. А аз не казах, бързо прибави Лидия, като дърпаше нервно една кадрица, която не й пречеше. Не казвам, че си казала, възрази Лелята. Ако арестуваха Митин, това съвсем не стана по моя вина, каза Лидия, като се изчерви и се огледа неспокойно около себе си. Няма защо да говориш за това, лидочка, каза майката. Защо не? Искам да разправя. Каза Лидия, като вече не се усмихваше, а се изчервяваше и вече не оправяше, а навиваше кадрицата на пръста си и все се оглеждаше. Нали помниш какво стана вчера, когато почна да говориш за това? Ами, оставете, мамо! Аз не казах, аз само премълчах. Когато той ме попита на два пъти за Леля и за Митин, аз нищо не казах и му заявих, че нищо няма да отговарям. Тогава този Петров. Петров детектив, полицай и голям негодник, прибави лелята, за да обясни на Нехлюдов думите на племенницата. Тогава продължаваше Лидия развълнувано и нервно. Той почна да ме оговаря. Всичко казва, което ми кажете, няма никому да навреди, а напротив. Ако кажете, ще освободите невинните, които ние може би напразно измъчваме. А аз все пак казах, че няма да кажа. Тогава той казва, е, добре, не казвайте нищо, само не отричайте това, което аз ще кажа, и почна да изрежда и спомена Митин. Стига толкова, каза Лелята. Ах, Лелю, не ми пречете. И тя непрекъснато дърпаше кадрицата и продължаваше да се оглежда. И изведнъж, представете си, на другия ден ми съобщиха с чукане по стената, че Митин е арестуван. Е, мисля си, издала съм го. И това така почна да ме мъчи, така почна да ме мъчи, че едва не полудях и се оказа, че е арестуван съвсем не по твоя вина, каза лелята. Но аз не знаех. Мисля си. Издала съм го. Ходя, ходя от стена до стена и не мога да не мисля. Мисля си. Издала съм го. Легна, завия се и чувам, шепне ми някой на ухото. Издала си, издала си митин, митин си издала. Знам, че е халюцинация, но не мога да не слушам. Искам да заспя. Не мога, Искам да не мисля, също не мога. То беше ужасно, разказваше Лидия, все по-развълнувана и по-развълнувана, като навиваше на пръст кадрицата и пак я развиваше и все се оглеждаше. Лидочка, успокой се, повтори майката, докосвайки рамото и с ръка. Но Лидочка не можеше вече да спре. То е ужасно за това. Започна още нещо тя, но изхлипа, без да довърши, скочи от миндера. И като се закачи креслото изкочи от стаята. Майка и тръгна след нея: да се избесят тия мръсници. Каза гимназистът, който седеше до прозореца: Ти какво се обаждаш? попита майката. Нищо. Така отвърна гимназистът, грабна сложената на масата цигара и почна да я пали. 26-то Римско: Да, за младите тези единични килии са ужасно нещо, каза Лелята, като клатеше глава и също палеше цигара. Мисля, че за всички, каза Нехлюдов. Не, не за всички, отвърна Лелята. Казваха ми, че за истинските революционери това е почивка успокоение. Нелегалният живот вечно в тревога и материални лишения, в страх и за себе си, и за другите, и за делото. Най-сетне го хващат, и всичко е свършено. Снета е цялата отговорност. Лежи и почивай. Разказваха ми, просто се радвали, когато ги хванели. Виж за младите, невинните. Отначало винаги хващат невинни като лидочка. За тях първият удар е ужасен. Не за това, че са ви лишили от свобода, държат се грубо с вас, лошо ви хранят, лош въздух, изобщо всякакви лишения. Всичко това е нищо. Да имаше тройно по-големи лишения, всичко би се понасяло леко, ако не беше този морален удар, който получаваш, когато попаднеш за пръв път. Нима вие сте го изпитали? Аз лежала съм два пъти каза лелята, като се усмихна с приятна, тъжна усмивка. Когато ме арестуваха първия път, и то за нищо, продължаваше тя, бях на 22 години, имах дете и бях бремена. Колкото и да ми беше тежко тогава лишаването от свобода, раздялата с детето, с мъжа ми, всичко това не беше нищо в сравнение с онова, което почувствувах, когато разбрах, че съм престанала да бъда човек и съм станала вещ. Искам да се простя с момиченцето си, казват ми да вървя и да сядам в колата. Питам къде ме водят. Отговарят, че ще разбера, като стигнем. Питам в какво ме обвиняват. Не ми отговарят. Когато след разпитаме ме съблякоха, облякоха ме в затворнически дрехи с номер, поведоха ме под сводовете, отвориха вратата, блъснаха ме там, заключиха отвън и си отидоха. А остана само часовоят с пушката, който ходеше мълкум. И понякога поглеждаше в дупчицата на вратата ми, стана ми ужасно тежко. Тогава помня най-много ме смаза това, че когато ме разпитваше, полицейският офицер ми предложи цигара. Значи той знае как хората обичат да пушат. Знае, значи. И как обичат хората свободата, светлината, знае как майките обичат децата си и децата майките си. Тогава как тъй безмилостно ме откъснаха от всичко, което ми е скъпо. И ме затвориха като див звяр. Това не може да се понесе безнаказано. Човек, който вярва в Бога и в хората, който вярва, че хората се обичат един друг, след всичко това ще престане да вярва в това. От тогава аз престанах да вярвам в хората и се озлобих. Завърши тя и се усмихна. От вратата, през която излезе Лидия, влезе майка й и каза, че Лидочка е много разстроена и няма да дойде. И за какво се погуби един млад живот? Най-много съжалявам каза лелята, защото аз бях неволната причина. Дай Боже въздухът на село да я оправи, каза майката. Ще я пратим при баща й. Да, ако не бяхте вие, щеше съвсем да загине, каза лелята. Благодарим ви, а аз исках да ви видя, за да ви помоля да предадете едно писмо на Вера Ефремовна, каза тя, като изваждаше писмото от джоба си. Писмото не е запечатано, можете да го прочетете и да го скъсате или да го предадете, както намерите за удобно според убежденията ви, каза тя. В писмото няма нищо компрометиращо. Нехлюдов взе писмото и като обеща да го предаде, стана, сбогува се и излезе. Без да го прочете, той запечата писмото и реши да го предаде на адресанта. 27. Римско, последната работа, която задържаше Нехлюдов в Петербург, беше делото на сектантите, чиято молба до царя той възнамеряваше да подаде чрез бившия си другар от полка, флигел адютанта Богатирев. Сутринта той отиде у Богатирев и го завари още в къщи, макар и на тръгване през време на закуската. Богатирев беше нисък, набит човек, надарен с рядка физическа сила. Можеше под кова да извие. Добър, честен, прям и дори либерален. Въпреки тия си качества, той беше близък на двора и обичаше царя и семейството му и умееше по някакъв чуден начин живеейки сред тая висша среда, да вижда в нея само хубавото и да не участва в нищо лошо и безчестно. Той никога не осъждаше нито хората, нито мероприятията, а или мълчеше, или казваше каквото имаше да каже със смел, висок глас, сякаш крещеше, като при това често се смееше със също такъв висок смях. И правеше това не от политичност, а защото такъв му беше характерът. Много хубаво направи, че се отби, искаш ли да закусиш? Сядай. Бифтекът е чудесен. Аз винаги започвам и свършвам със същественото. Ха-ха-ха, пий вино, викаше той, като сочеше шишето с червено вино. А пък аз мислех за теб. Молбата ще предам. Ще я дам на ръка. Това е сигурно, само че дойде ми на ум. Не е ли по-добре да идеш по-напред при Топоров? Нехлюдов се намръщи при името на Топоров. Всичко зависи от него защото пак него ще питат. А може и той сам да ти свърши работа. Щом ти ме съветваш, ще ида. Много добре. Е, как ти действува, Питер? Извика Богатирев. Кажи де, чувствувам, че се хипнотизирам, каза Нехлюдов. Хипнотизираш ли? Повтори Богатирев и високо се разсмя. Не искаш, е, както щеш. Той изтри с салфетката му стаците си. Значи, отиваш, а? Ако той не направи нищо, Дай мия, утре ще я подам, извика той. Стана от масата, широко се прекръсти. Очевидно също тъй несъзнателно, както изтри устата си, и почна да опасва савета. А сега извинявай, трябва да вървя. Ще излезем заедно, каза Нехлюдов, като стискаше с удоволствие силната, широка ръка на Богатирьов и, както винаги под приятното впечатление на нещо здраво, спонтанно, свежо, се раздели с него пред вратата макар да не очакваше нещо добро от посещението си, все пак по съвета на Богатирев, Нехлюдов се запъти при Топоров, лицето, от което зависеше делото на сектантите. Длъжността, която заемаше Топоров, по предназначението си криеше вътрешно противоречие, което не можеше да види само човек тъп и лишен от нравствено чувство. Топоров притежаваше и двете отрицателни качества. Противоречието, което съдържаше заеманата от него длъжност, се състоеше в това, че предназначението на длъжността му беше да поддържа и брани с външни средства, включително и насилието, она е черква, която по своето собствено определение е създадена от самия Бог и не може да бъде разклатена нито от вратите на ада, нито от каквито и да е било човешки усилия. И това човешко учреждение, начало на което стоеше Топоров със своите чиновници, трябваше да поддържа и защищава тъкмо нова божествено и с нищо непоклатимо божествено учреждение. Топоров не виждаше това противоречие или не искаше да го види и за това много сериозно беше загрижен да не би някой ксенц, пастор или сектант да разруши тая черква, която не могат да надвият вратите на Ада. Като всички хора, лишени от основно религиозно чувство, от съзнание за равенство и братство между хората, Топоров беше напълно убеден, че народът се състои от същества, напълно различни от него, и че за народа е крайно нужно това, без което сам той много добре можеше да мине. Дълбоко в душата си той не вярваше в нищо и намираше това състояние за много удобно и приятно, но се боеше да не би и народът да изпадне в такова състояние и смяташе, както той казваше, за свой свещен дълг да спаси народа от това. Както в една готварска книга се казва, че раците обичат да бъдат варени живи, той беше напълно убеден и не е в преносен смисъл, както той е израз, се разбира в готварската книга, а впряк, мислеше и говореше, че народът обича да бъде суеверен. Той се отнасяше към поддържаната от него религия, както птицевът се отнася към животинските отпадъци, с които храни кокошките си. Отпадъците са много неприятни, но кокошките ги обичат и ги ядат, и затова трябва да ги храни с тях. Разбира се, всички тия иверски, казански, смоленски богородици са много грубо видолопоклонство, но народът обича това и вярва в него, и за това трябва да поддържаме тия суеверия. Тъй мислеше Топоров, без да взема предвид, че ако му се струва, че народът обича суеверието, то е само защото винаги са се намирали и сега се намират такива жестоки хора, какъвто беше и той, Топоров, които просветили се вече, използват своята просветеност не за това, за което трябва да я използват, за помощ на изтръгващия се от мрака на невежеството народ, а само за това да се затвърди то в него. Когато Нехлюдов влезе в приемната, Топоров разговаряше в кабинета си с една калугерка и гуменка, бойка аристократка, която разпространяваше и поддържаше православието в западния край между насила привлечените към православието унияти. Чиновникът за особени поръчки, който дежуреше в приемната, разпита Нехлюдов по каква работа, е дошъл и като разбра, че Нехлюдов се е заел да предаде молбата на сектантите на царя, го попита дали не може да му даде молбата да я прегледа. Нехлюдов даде молбата и чиновникът тръгна с молбата към кабинета. Калугерката с калимавка, с развяващ се вуал и повлечен подире и черен шлейф, скръстила белите си ръце с поддържани ногти, в които държеше топазени броеници, излезе от кабинета, и тръгна към изхода. Все още не повикваха Нехлюдов да влезе. Топоров четеше молбата и поклащаше глава. Той беше неприятно очуден, четейки тази ясно и силно написана молба. Само да попадне в ръцете на царя, тя може да възбуди неприятни въпроси и недоразумения. Помисли той, като дочете молбата. И като я е сложи на масата, позвани и заповяда да поканят Нехлюдов. Той познаваше делото на тия сектанти, беше получил вече молбата им. Делото се състоеше в това, че отклонили се от православието християни били увещавани, а после дадени под съд, но съдът ги оправдал. Тогава архиереят и губернаторът решили, възоснова на незаконността на брака, да разпратят мъжете, жените и децата в разни места на заточение. И ето тези бащи и жени молеха да не ги разделят. Топоров си спомни, как това дело дойде за пръв път при него. И тогава той се двоумеше дали да не го прекрати. Но не можеше да има никаква вреда от утвърждаването на разпоредбата за разпращане по различни места членовете на семействата на тия селени. Оставянето им пък на местожителствата можеше да има лоши последици върху останалото население в смисъл на отлъчването от православието. Освен това, то показваше усърдието на архиерея. И затова той бе дал ход на делото така, както беше насочено. А сега, с такъв защитник, като Нехлюдов, който имаше връзки в Петербург, делото можеше да бъде предоставено на царя като нещо жестоко или да попадне в чуждестранните вестници и затова той веднага взе неочаквано решение. «Здравейте», каза той с вид на много заед човек, като посрещна прав Нехлюдов и веднага пристъпи към въпроса. «Знам това дело, щом погледнах имената, спомних си за това нещастно дело», каза той, взел в ръка молбата и показвайки я на Нехлюдов и аз много ви благодаря, че ми напомнихте за него. Губернаторските власти са се престарали. Нехлюдов мълчеше, загледан с лошо чувство в неподвижната маска на бледното лице. И ще разпоредя тази мярка да бъде отменена и хората върнати по местожителствата им. Тъй, че мога да не давам ход на тази молба, каза Нехлюдов. Напълно. Аз ви обещавам това, каза той с особено ударение на думата «Аз», очевидно убеден напълно, че неговата честност – неговата дума са най-доброто поръчителство. Но най-добре да го напиша още сега. Благоволете да поседнете. Той пристъпи към масата и почна да пише. Без да седне, нехлюдов гледаше отгоре, той е тесен, плешив череп, тая ръка с дебели сини жили, която бързо движеше перото и се чудеше защо той прави това, което прави. И го прави тъй загрижено. Той е очевидно равнодушен към всичко човек. Защо? Ето на ударение, каза Топоров, като запечатваше плика. Кажете на вашите клиенти, прибави той, като свиваше устни в нещо като усмивка. Защо тогава са страдали тия хора? каза Нехлюдов, като вземаше плика. Топоров вдигна глава и се усмихна, като че въпросът на Нехлюдов му причиняваше удоволствие. Това не мога да ви кажа. Мога да ви кажа само това, че народните интереси, които ние пазим, са тъй важни, че излишното усърдие по верските въпроси не е тъй страшно и вредно, както разпространяващото се днес излишно равнодушие към тях. Но как тъй в името на религията се нарушават основните изисквания за добро, разделят се семейства. Топоров се усмихна пак, тъй снисходително, сякаш намираше думите на Нехлюдов за много мили. Каквото и да кажеше Нехлюдов, Топоров би го намерил мило и едностранчиво от гледището, както той мислеше, на широкото държавническо положение, което заемаше. От гледището на частния човек това може да изглежда така, каза той. Но от държавническо гледище изглежда малко по-инак. Впрочем, моите почитания, каза Топоров, като навеждаше глава и подаваше ръка. Нехлюдов я стисна и мълком бързо излезе, като съжаляваше, че е стиснал тази ръка. Народните интереси, повтори той думите на Топоров. Твоите интереси, само твоите, мислеше той на излизане от Топоров. И като прекара през ума си всички ония хора, върху които се извършваше дейността на учрежденията, възстановяващи справедливостта, поддържащи вярата и възпитаващи народа. От жената, наказана за безпатентна търговия с алкохол, момчето, за кражба, скитника за скитничество под пълвача, за палеж банкера, за злоупотреба или тая нещастна Лидия само за това, защото са очаквали да получат от нея нужните сведения и сектантите за нарушение на православието, и Гуркевич за желанието му да има конституция. За нех Людов стана напълно ясно, че всички тия хора бяха залавени, затварени или заточавани не защото са нарушили справедливостта или са извършвали беззакония, а само за това, че са пречили на чиновниците и на богатите да владеят онова богатство, което са събирали от народа. А пречеше и жената, търгуваща без патент, и крадецът, който шари из града, и Лидия с прокламациите, и сектантите, разрушаващи суеверието, и Гуркевич с Конституцията. И затова за това за Нехлюдов беше напълно ясно, че всички тия чиновници, като се почне от мъжа на Лелямо, сенаторите и Топоров, и се свърши с всички уния мънички, Чисти и коректни господа, които седяха зад масите в Министерствата. Никак не се смущаваха от това, че страдат невинни хора, а бяха загрижени само за това как да отстранят всички опасни елементи. Тъй, че не само не се спазваше правилото за прощаването на 10 виновни, за да не се обвини един невинен, а напротив, както за да се изреже гнилото, трябва да се засегне и здравото. Отстраняваха се чрез наказание 10 безопасни, за да отстранят един наистина опасен. Това обяснение на всичко, което ставаше, изглеждаше на Нехлюдов много просто и ясно, но именно тази простота и яснота караха Нехлюдов да се двууми в признаването му. Не е възможно такова сложно явление да има такова просто и ужасно обяснение. Не е възможно всички тия думи за справедливост, добро, закон, вяра, Бог и тям подобни да бъдат само думи и да прикриват най-груба корист и жестокост. 28. Римско Нехлюдов би заминал още същата вечер, но беше обещал на Мериет да отиде в ложата и в театъра, и макар да знаеше, че не трябва да прави това, все пак изкриви душата си пред самия себе, се и отиде, считайки се за задължен да изпълни дадената дума. Мога ли да противостоя на тия съблазни? Не съвсем искрено мислеше той. Ще видя за последен път, преоблече се в рак и пристигна за второто действие на вечната Дейм Оукам Лиас звезда, където гостуващата артистка показваше по нов начин как умират охтичавите жени. Звезда, дамата с камелиите, Фере, театрът беше пълен и на Нехлюдо веднага показаха бенуара на Мериет с чувство на уважение към лицето, което пита за него. В коридора стоеше лакей в ливрея, който му се поклони като напознат и отвори вратата всички редици в отсрещните ложи са седналите и правите зад тях фигури и близките гърбове, и побелелите, прошарените, олиселите, плешивите и напомадени на къдрени глави на седналите в партера. Всички зрители бяха съсредоточени в съзерцаване на богато облечената в коприна и дантели, суха, кокалеста актриса, която се кълчеше и с неестествен глас говореше своя монолог. Някой шътна, когато вратата се отвори, и две строи студен и топъл въздух пробягаха по лицето на Нехлюдов. В ложата бяха Мериет и една непозната дама с червена наметка и с голяма тежка прическа и двама мъже. Генералът, мъжът на Мериет, красив, висок човек с строго, непроницаемо, гърбоносо лице и военни, подпълнени с ваталин и колхастар високи гърди. И един рус – плешив господин с обръсната по средата брадичка между два тържествени бакембарда. Мериет, грациозна, тънка, елегантна, с деколте, с здравите си мускулести рамене, които се спускаха по легато от шията, при съединението на която с раменете се чернееше бенка, веднага се обърна и като посочи на Нехлюдов, светрилото си стола зад себе си, усмихна му се приветствено благодарно и както му се стори, много значително. Мъжът и погледна Нехлюдов спокойно, както вършеше всичко и наклони глава. У него във всичко, в позата, в погледа, който размени с жена си. Личеше властелинът, собственикът на красива жена. Когато монологът свърши, театърът гръмна от ръкопляскания. Мериет стана и като поддържаше шумящата си коприна на пола, мина в задната част на ложата и запозна мъжа си с Нехлюдов. Генералът не преставаше да се усмихва с очи и след като каза, че му е много приятно, млъкна спокойно и непроницаемо. Трябваше да замина днес, но нали ви обещах? каза Нехлюдов на Мериет. Ако не искате да видите мен, ще видите поне чудната актриса. В отговор на смисъла на думите му каза Мериет. Нали беше много хубава последната сцена? Обърна се тя към мъжа си. Мъжът наклони глава. Това не ме трогва, каза Нехлюдов толкова много истински нещастия видях днес, че, но седнете, разправете, мъжът се вслушваше и все повече и повече се усмихваше иронично с очи. Бях при жената, която освободиха и която бяха задържали тъй дълго. Напълно разнебитено същество. Жената, за която ти говорих, каза Мериет на мъжа си. Да. Много се радвам, че можахме да я освободим, каза той спокойно, като кимаше с глава и вече съвсем иронично, както се стори на Нехлюдов, се усмихна под мустак. Отивам да пуша. Нехлюдов седеше в очакване, че Мериет ще му каже онова нещо, което имаше да му каже, но тя нищо не му каза и дори не търсеше да го каже, а се шегуваше и говореше за пиесата, която според нея би трябвало особено да трогне Нехлюдов. Нехлюдов виждаше, че тя нямаше какво да му каже, а искаше само да му се покаже във всичката прелест на вечерния си туалет с раменете си и бенката – и му беше и приятно, и противно едновременно. Онова прелесно було, което по-рано покриваше всичко това, сега не че беше снето за нехлюдов, но той виждаше какво има под булото. Като гледаше Мериет, той се любуваше, но знаеше, че тя е лъшкиня, жена на мъж, който гради кариерата си върху сълзите и живота на стотици и стотици хора. И това е съвсем безразлично, и че всичко, което бе говорила вчера, беше лъжа, а че просто иска. Той не знаеше защо, пък и тя самата не знаеше защо да го накара да се влюби в нея. И това беше и привлекателно, и противно за него. Няколко пъти се готвеше да си върви, вземаше шапката си и пак оставаше. Но когато най-сетне мъжът се върна в ложата с мирис на тютюн в гъстите му стаци и погледна нехлюдов, покровителствено, презрително, сякаш без да го познае, веднага преди вратата да се е затворила, Нехлюдов излезе в коридора и като намери пълтото си, излезе от театъра. Когато се връщаше в къщи по Невски, пред себе си неволно забеляза висока, много добре сложена и предизвикателно натруфено облечена жена, която вървеше спокойно по асфалта на широкия тротуар. И върху лицето й, и в цялата й фигура личеше съзнанието за нечистата и власт. Всички, които я срещаха и настигаха, и я оглеждаха. Нехлюдов вървеше по-бърже от нея, и също се загледа неволно в лицето й. Лицето, сигурно начервено, беше хубаво и жената се усмихна на Нехлюдов, като го стрелна с очи. И странно нещо. Нехлюдов си спомни веднага за Мериет, защото изпита същото чувство на навлечение и отвращение, което бе изпитал в театъра. Отминал е бърже, сърдит на себе си, Нехлюдов сви по морска и излязал на крайбрежния булевард, почна да се разхожда там назад-напред за очудване на стражаря. Също така ми се усмихна и оная е в театъра, когато влязох, мислеше той, и един и същ смисъл имаше и в едната, и в другата усмивка. Разликата е само там, че тази говори просто и направо. Ако ти трябвам, вземи ме. Не ти ли трябвам? Добър ти път. А оная се преструва, че не мисли за това, че живее с някакви висши изтънчени чувства. А в основата си е същото. Тази поне е искрена, а оная е лъже. Не само това, тази е доведена до това положение от нуждата, а оная е си играе, забавлява се с тази хубава, отвратителна, страшна страст. Тази улична жена е като вонеща, мръсна вода, която се предлага на уния, у които жаждата е по-силна от отвращението, унази в театъра е отрова, която незабелязано отравя всичко, в което попадне. Нехлюдов си спомни за връзката с жената на предводителя и в него нахлуха срамни спомени. Отвратително е животинското на звяра в човека мислеше той. Но когато е в чист вид, от висотата на своя духовен живот ти го виждаш и презираш. Дали си паднал или устоял, ти си оставаш това, което си бил. Но когато същото това, животно се крие под мнимоестетическа, поетична черупка и претендира за преклонение, тогава ти цял затъваш в него и боготворейки животното. Вече не отличаваш доброто от лошото. Тогава това е ужасно. Нехлюдов виждаше сега това тъй ясно, както ясно виждаше дворците, часовоите крепостта, реката, лодките, борсата. И както нямаше на земята тази нощ успокоителна тъмнина, която да дава отдих, а имаше неясна, невесела, неестествена светлина, без свой източник, тъй и в душата на Нехлюдов липсваше вече даващата отдих тъмнина на незнанието. Всичко беше ясно. Ясно беше, че всичко онова, което се смяташе за важно и добро, всъщност е нищожно и мръсно, и че всичкият той е блясък, всичкият той е разкош, прикрива стари, обикновени за всички престъпления, не само ненаказуеми, но тържествуващи и натруфени с всичката оная прелест, която могат да измислят хората. Нехлюдов искаше да забрави това, да не го вижда, но вече не можеше да не вижда. Макар и да не виждаше източника на тая светлина, под която му се откриваше всичко това, както не виждаше източника на светлината, легнала над Петербург, и макар тая светлина да му изглеждаше неясна, невесела и неестествена, той не можеше да не вижда това, което му се откриваше при тая светлина и му беше едновременно и радостно и тревожно. 29. Римско, като стигна в Москва, Първата работа на Нехлюдов беше да отиде в затворническата болница да съобщи на Маслова тъжната новина, че сената е утвърдил решението на съда и че трябва да се готви за заминаване за Сибир. На молбата до височайшата особа, която адвокатът му написа и която сега носеше в затвора на Маслова за подпис, той възлагаше слаба надежда. Пък и странно е да се каже. Сега и не желаеше успех. Той бе свикнал с мисълта за пътуването в Сибир за живота между заточениците и каторжниците и трудно беше да си представи как би уредил живота си и живота на Маслова, ако биха я оправдали. Той си спомни думите на американския писател Торо, който когато в Америка имаше робство, казваше, че едничкото място, достойно за честния гражданин в тази държава, където се озаконява и покровителство в робството, е затворът. Същото мислеше Нехлюдов, особено след пътуването си до Петербург, и всичко, което узна там. Да, едничкото достойно място за честния човек в Русия в днешно време е затворът, мислеше той. И той дори непосредствено изпита това, докато приближаваше затвора и влизаше в него. Портиерът в болницата, като позна Нехлюдов, веднага му съобщи, че Маслова не е вече при тях. Но къде е тогава? Пак в затвора. Защо се е върнали? Попита Нехлюдов. Такива са те, ваше сиятелство, каза портиерът, презрително усмихнат. С Фелчера започна някакви истории и главният лекар я отпрати. Нехлюдов никак не предполагаше, че Маслова и душевното й състояние са му тъй близки. Това известие го смая. Той изпита чувство, каквото човек изпитва при известие за ненадейно голямо нещастие. Стана му много тежко. Първото чувство, което изпита при това известие, беше срам. Преди всичко той се видя смешен на себе си с наивната си представа за нейното уж променящо се душевно състояние. Всички тия нейни думи за нежеланието й да приеме жертвата му, и укорите, и сълзите, всичко това бяха, помисли той, само хитрости на извратена жена, която искаше да го използва колкото се може по-добре. Струваше му се сега, че при последното си посещение, той видя у нея признаци на оная непоправимост, които излизаха наяве сега всичко това мина през ума му, докато той инстинктивно слагаше шапката си и излизаше от болницата. Но какво да правя сега? Попита той себе си. Свързан ли съм с нея? Не трябва ли да се смятам сега освободен именно от тази нейна постъпка? Попита се той. Но щом си зададе, той е въпрос, той веднага разбра, че ако се сметне за свободен и я изостави, той ще накаже не нея, както искаше, а себе си и му стана страшно. Не, това, което се случи, не може да измени, може само да потвърди решението ми. Нека тя върши онова, което идва от нейното душевно състояние. Истории с Фелчера, добре, да има истории с Фелчера. То си е нейна работа. А моята работа е да направя това, което иска от мен моята съвест, каза си той. А съвестта ми иска да пожертвувам свободата си, за да изкупя греха си и решението ми да се оженя за нея – макар и чрез фиктивен брак, и да тръгна с нея, където и да я пратят, си остава неизменно, с зла упоритост си каза той, и като излезе от болницата, се отправи с решителни крачки към големите врати на затвора. Като стигна до вратите, той помоли дежурния да доложи на директора, че иска да види Маслова. Дежурният познаваше Нехлюдов и като напознат човек му съобщи тяхната важна затворническа новина. Капитанът си дал оставката и на негово място постъпил друг, строг началник. Много строго стана вече, лоша работа, каза надзирателят. Той е тук, сега ще му доложат. Наистина, директорът беше в затвора и скоро излезе при Нехлюдов. Новият директор беше висок, костелив човек седри с колуфи, много бавен в движенията си и мрачен. Свижданията се разрешават в определени дни в стаята за свиждания, каза той, без да гледа Нехлюдов но трябва да й дам да подпише една молба до височайшата особа. Можете да я дадете на мен. Трябва да видя сам затворничката. По-рано винаги ми разрешаваха. То е било по-рано, каза директорът, като погледна бегло Нехлюдов. Аз имам разрешение от губернатора. Настоян Нехлюдов, като вадеше портфела си. Моля, все така, без да го гледа в очите, каза директорът, и като взе със сухите си, дълги бели пръсти, на показалеца на които имаше златен пръстен, подадената от нехлюдов записка, бавно я е прочете. Заповядайте в канцеларията, каза той. Той път в канцеларията нямаше никого. Директорът седна пред масата, като прехвърляше сложените върху нея преписки, очевидно с намерение да присъствува лично на свиждането. Когато Нехлюдов го попита, дали не може да види политическата затворничка Богодуховска, директорът късо отсече, че не може. Свиждания с политическите не се позволяват, каза той и пак потъна в четене на преписките. С писмото до Богодуховска в джоба Нехлюдов се чувствуваше в положението на провинен човек, чието намерения бяха открити и осуетени. Когато Маслова влезе в канцеларията, директорът вдигна глава и без да гледа нито Маслова, нито Нехлюдов, каза «Можете» и продължи да се занимава със своите преписки. Маслова беше облечена пак като по-рано в бяла блуза, пола и забратка. Като пристъпи към Нехлюдов и видя студеното му, зло лице, тя цяла се изчерви и като мачкаше с ръка края на блузата си, наведе очи. За Нехлюдов смущението и беше потвърждение на думите на болничния портиер. Нехлюдов искаше да се държи с нея като предишния път, но не можеше както искаше да й подаде ръка. Тъй му беше противна. Но се ви лоша новина, каза той с равен глас – без да я гледа и без да й подаде ръка. Сенатът отхвърли молбата. Тъй си и знаех, каза тя със странен глас, като че се задъхваше. По-рано Нехлюдов би я попитал, защо казва, че тъй си е знаела. Сега само я погледна. Очите й бяха пълни със сълзи. Но това не само не го смекчи, но напротив. Още повече го настрои против нея. Директорът стана и почна да ходи назад-напред из стаята. Въпреки цялото отвращение, което сега Нехлюдов изпитваше към Маслова, все пак той сметна за нужно да изрази своето съжаление за отказа на сената. Вие не се отчаивайте, каза той. Молбата до височайшата особа може да успее и аз се надявам, че... Но аз не за това, каза тя, като го гледаше жалостно с мокрите си разногледи очи. А за какво? Вие сигурно сте били в болницата и сигурно са ви казали за мене, че какво то си е ваша работа намръщен, студено каза Нехлюдов. Временно замрялото жестоко чувство на оскърбена гордост се надигна в него с нова сила веднага, щом тя спомена за болницата. Той човек от висшето общество, за когото всяко момиче от висшите кръгове би сметнало за щастие да се омъжи, бе предложил ръката си на тази жена, а тя не бе могла да почака и бе завързала истории с фелчера, мислеше той, като я гледаше с омраза. «Вие подпишете молбата», каза той, и като извади от джоба голям плик, разтвори го на масата. Тя изтри сълзите си с края на забратката и седна на масата, като питаше къде и какво да напише. Той и показа къде и какво да напише и тя почна да оправя с лявата ръка ръкава на дясната. А той стоеше над нея и мълком гледаше приведения и към масата гръб, потръпващ от време на време от сдържани ридания, и в душата му се бореха две чувства. На доброто и злото, Оскърбена гордост и жалост към нея, страдащата и последното чувство победи. Кое беше по-рано? Дали първо я съжали в сърцето си, или първо си спомни за себе си, греховете си, своята гадост, именно това, в което я опрекваше, той не помнеше, но изведнъж в същото време почувствува, че е виновен и я съжали. Като подписа молбата и изтри изцапания си пръст, ополата, тя стана и го погледна каквото и да стане и каквото и да е било, нищо няма да измени решението ми, каза Нехлюдов. Мисълта, че и прощава, усилваше чувството му за жалост и нежност към нея и му се искаше да я отеши. Каквото съм казал, ще го направя. Където и да ви пратят, ще дойда с вас. На празно, бързо го прекъсна тя и цяла просия. Припомнете си какво ви трябва за път. Струва ми се нищо особено. Благодарим ви директорът пристъпи към тях и Нехлюдов, без да чака подканване, се сбогува с нея и излезе с никога по-рано неизпитвано чувство на тиха радост, спокойствие и любов към всички хора. Радваше Нехлюдов и го издигаше на недосегаема висота съзнанието, че никакви лоши постъпки на Маслова не могат да променят любовта му към нея. Нека има истории с Фелчера, то си е нейна работа, той е обичан не за себе си, а за нея и за Бога. А всъщност историите с фелчера, заради които маслова беше изпъдена от болницата и в чието съществуване Нехлюдов повярва, бяха само това, че отивайки за граден чай по нареждане на фелчерката в аптеката, която се помещаваше в края на коридора. И заварвайки там само фелчера, високия Остинов с пъпчивото лице, който вече отдавна и досаждаше с задиренията си. Масловата и силно го блъсна, изтръгвайки се от него, че той се удари о лавицата, отдето паднаха и се щупиха две шишенца. Минаващият в това време в коридора старши лекар дочул звъна на щупените шишета и виждайки бягащата, почервеняла маслова, сърдито извика. Слушай, момиче, ако смяташ да създаваш разни истории, ще те изгоня. Какво става? Обърна се той към фелчера, като го гледаше строго над очилата. Усмихнат, фелчерът почна да се оправдава без да го доизслуша, докторът дигна главата и че почна да гледа през очилата и мина в отделението, но още същия ден каза на директора да му пратят вместо Маслова друга помощница, по-солидна. Това всъщност беше цялата история на Маслова с Фелчера. Изпъждането и от болницата под предлог, че има истории с мъже, беше за Маслова особено болезнено, защото след последната и среща с Нехлюдов отдавна вече опротивелите и отношения с мъже бяха и станали особено отвратителни това, че поради миналото й и сегашното й положение всеки, включително и пъпчивият Фелдшер, се смяташе в правото си да я оскърбява и да се очудва на отказа й, и беше ужасно обидно и извикваше у нея жалост към самата себе и сълзи. Сега, когато влезе при Нехлюдов, тя искаше да се оправдае пред него за това несправедливо обвинение, което той сигурно е чул, но започнала да се оправдава, тя почувствува, че той не й вярва, че оправданията й само потвърждават подозренията му. Сълзите се надигнаха в гърлото й и тя млъкна. Маслова все още мислеше и продължаваше да уверява себе си, както бе му казала при второто свиждане, че не му е простила и го мрази. Но тя вече отдавна пак го обичаше, обичаше го така, че неволно изпълняваше всичко, каквото той искаше от нея. Престана да пие, да пуши скъса с кокетството и постъпи в болницата при служница. Тя правеше всичко това, защото знаеше, че той го иска. Ако тя тъй решително отказваше всеки път, когато той споменаваше да приема жертвата му да се ожени за нея, правеше го, защото и се искаше да повтори уния горди думи, които бе му казала веднъж, и главно, защото знаеше, че бракът му с нея ще го направи нещастен. Тя реши твърдо, че няма да приеме жертвата му, а между това и беше мъчителна мисълта, че той я презира, че мисли, че тя продължава да бъде такава, каквато е била, и че не вижда промяната, станала с нея. Това, че той може сега да мисли, че е направила в болницата нещо лошо, я измъчваше повече, отколкото известието, че е окончателно осъдена на каторга. Триисто римско можеше да изпратят маслова с първата заминаваща група и за това Нехлюдов се готвеше за път. Но толкова много работа имаше, че струваше му се, колкото и свободно време да имаше, никога нямаше да я свърши. Сега беше точно обратно на преди. Преди трябваше да измисля какво да прави и центърът на всяко нещо беше винаги един и същ. Дмитрий Иванович Нехлюдов. А между това, макар че всичко в живота се съсредоточаваше тогава върху Дмитрий Иванович, всички работи бяха скучни. Сега всички работи засягаха други хора, а не Дмитрий Иванович, и всички бяха интересни и увлекателни – въпреки че нямаха свършване. Нещо повече, по-рано различните работи винаги предизвикваха досада и раздразнение от Дмитрий Иванович. А тия чужди работи сега повечето пъти предизвикваха радостно настроение. Работите, които занимаваха в това време Нехлюдов, се разделяха на три. Той сам с присъщия му педантизъм ги раздели така и ги сложи съответно в три папки. Първата грижа засягаше Маслова и подпомагането й. Тази работа сега се състоеше в ходатайства за поддържането на подадената до височайшата особа молба и в приготовление за пътуването в Сибир. Втората грижа беше за уреждане на именията. В Паново земята беше дадена населените срещу плащане на рента за общите им селски нужди. Но за да се озакони тази сделка, трябваше да се напишат и подпишат споразумение и завещание. А в Кузминско работата си оставаше още така, както бе наредил той сам. Тоест, че парите от земята трябва да получава той, но трябваше да се определят сроковете и да се реши колко ще взема от тия пари за себе си и колко ще оставя в полза населените. Като не знаеше какви разходи му предстоят при заминаването му за Сибир, не се решаваше още да се лиши от този доход, макар че беше го намалил наполовина. Третата грижа беше помагане на затворниците, които все по-често и по-често се обръщаха към него. Отначало, щом имаше допир с затворници, които се обръщаха към него за помощ, той веднага се заемаше да ходатайствува за тях, в желанието си да облегчи отчастта им. Но после се явиха толкова много просители, че той се почувствува в невъзможност да помогне на всеки от тях и неволно стигна до четвъртата грижа, която го занимаваше в последно време повече от всичко. Тази четвърта грижа се състоеше в разрешаване на въпроса какво нещо е защо и откъде се бе взело това странно учреждение, наречено Углавен съд, чийто резултат беше тоя затвор, с чието обитатели той отчасти бе се запознал и всички ония затвори от Петропавловската крепост до Сахалин, където страдаха стотици, хиляди жертви на този чуден за него Углавен закон. Отличните си отношения с затворниците от разпитите на адвоката, затворническия свещеник, директора, и от списъка на затворниците на Хлюдов дойде до заключение, че съставът на затворниците, на тъй наречените престъпници, се разделя на пет категории хора. Първата категория са хора съвсем невинни, жертви на съдебна грешка, като мнимия подпълвач Меншов, като Маслова и други. Хората от тази категория не бяха много. Според наблюденията на свещеника, около 7%, но положението на тия хора предизвикваше особен интерес. Втората категория образуваха хора осъдени за постъпки, извършени при изключителни обстоятелства, като озлобление, ревност, пиянство и други подобни постъпки, които почти сигурно биха извършили при същите обстоятелства всички уния, които са ги съдили и наказали. Тая категория образуваха според наблюденията на Нехлюдов едва ли не повече от половината от всички престъпници. Третата категория представляваха хората наказани за това, че, според техните понятия, са вършили най-обикновени, и дори добри постъпки, но такива, които по разбирането на чужди тям хора, автори на законите, се смятаха за престъпления. Към тая категория принадлежаха хората, тайно търгуващи с алкохол, контрабандиращите, косилите трева, събиралите дърва в големите частни и държавни гори. Към тия хора принадлежаха крадливите планинци и още невярващите хора, грабители на черквите. Четвъртата категория представляваха хората, Причислени към престъпниците, само защото стояха по-горе от средното равнище на обществото. Такива бяха сектантите, такива бяха поляците, черкезите, възстанали за своята независимост, такива бяха и политическите затворници, социалистите и стачниците, осъдени за съпротива срещу властите. Процентът на тия хора, най-добрите от обществото, беше според наблюденията на Нехлюдов твърде голям. Най-сетне петата категория съставяха хората, пред които обществото беше много по-виновно, отколкото те пред обществото. Това бяха хора изоставени, омаломощени от постоянен гнет и съблазни, като онова Момче с чергите и стотици други хора, които Нехлюдов виждаше в затвора и вън от него, чието условия на живот като че систематично довеждат до нуждата от оная постъпка, която се нарича престъпление. Към тия хора принадлежаха според наблюденията на Нехлюдов твърде много кръдци и убийци, с някой от които той има допир през това време. Към тия хора, опознал ги по-отблизо, той причисляваше и уния развратени, покварени хора, които новата школа нарича престъпни типове и чието съществуване в обществото се признава като главно доказателство за нуждата от углавния закон и наказанията. Тията и наречени покварени, престъпни, Ненормални типове според Нехлюдов не бяха нищо друго, освен също такива хора, както и уния, пред които обществото е по-виновно, отколкото те пред обществото, но пред които обществото е виновно не непосредствено пред тях самите сега. А още от старо време е било виновно пред родителите и прадедите им. Между тия хора, специално в това отношение го порази рецидивистът крадец Охотин, незаконен син на проститутка възпитаник на нощните домове. Очевидно до 30 годишна възраст не срещал никога хора с по. Висока нравственост от стражарите и от младини попаднал в банда от кръдци и заедно с това надарен с необикновен комичен дар, с който привличаше симпатиите на хората. Той молеше защита от нехлюдов, а между това се присмиваше и на себе си, и на съдиите, и на затвора, и на всички закони, не само углавни, но и Божии. Другият беше хубавецът Фьодоров, който беше убил и ограбил с ръководена от него банда един старик чиновник. Той беше селянин, чийто баща пострадал, като му отнели къщата, съвсем незаконно, който после бил войник и там пострадал, задето се влюбил в любовницата на офицера. Той беше привлекателна, страстна натура, човек, който искаше на всяка цена да се наслаждава и никога не беше виждал хора, способни да се въздържат за каквото и да било от своите наслади, никога не беше чул някой да казва, че в живота може да има някаква друга цел, освен на сладата. За Нехлюдов беше ясно, че и двамата бяха богати натури и бяха само запуснати и усъкатени, както са запуснати и усъкатени изоставените растения. Той беше видял и един скитник, и една жена, които отблъскваха стъпотата и може би с жестокостта си, но никак не можеше да види в тях оня престъпен тип, за който говори италианската школа, а виждаше само лично немо противни хора, също такива, каквито виждаше на свобода в Ракове, Сеполети и в Дантели. Именно в изследването на въпроса, защо всички тия тъй разнообразни хора бяха хвърлени в затвора, а други също такива хора ходеха на свобода и дори съдеха тия хора, се състоеше четвъртата грижа, която в това време занимаваше Нехлюдов. Отначало Нехлюдов се надяваше да намери отговор на този въпрос в книгите и купи всички възможни книги, в които се разглеждаше този въпрос. Купи трудовете на Ломброзо и на Гарофало, и на Фери, и на Лист, и на Мауделей, и на Тарт, и внимателно четеше тия книги. Но като ги четеше, все повече и повече се разочароваше. С него се случи това, което винаги се случва с хора, които се обръщат към науката не за да играят роля в науката, да пишат – да спорят, да се учат, а които се обръщат към науката с открити, прости, жизнени въпроси. Науката му отговаряше на хиляди различни много хитри и тънки въпроси, които имат връзка с углавния закон, но не и на онзи, на който той търсеше отговор. Той питаше много просто нещо, питаше. Защо и с какво право едни хора са затворили други хора и ги мъчат, заточават, бият и убиват – когато самите те са също такива като уния, които те мъчат, бият, убиват, а му отговаряха с разсъждения за това има ли човек свобода на волята или не. Може ли по измерване на черепа и прочие човек да се признае за престъпен или не? Каква роля играе наследствеността в престъплението? Има ли вродена неморалност? Какво е морал? Какво е лудост? Какво е израждане? Какво е темперамент? Как влияят върху престъплението климатът? храната, невежеството, подражанието, хипнотизмът, страстите, какво е общество, какви са задълженията му и прочие и прочие. Тия разсъждения спомниха на Нехлюдов получения веднъж отговор от едно малко момче, което се връщаше от училище. Нехлюдов попита момчето дали се е научило да срича. Научих се, отвърна момчето. Тогава кажи, лапа, каква лапа, кучешка ли? С хитро лице отвърна момчето. Също такива отговори във вид на въпроси намираше Нехлюдов в научните книги на своя единствен основен въпрос. Много нещо имаше там, умно, учено, интересно, но нямаше отговор на най-главното. С какво право едни наказват други? Не само, че нямаше този отговор, но всички разсъждения извеждаха до това да обяснят и оправдаят наказанието, чиято необходимост се признаваше като аксиома. Нехлюдов четеше много, и все от тук от там и приписваше липсата на отговор на това повърхностно четене, като се надяваше по-късно да намери този отговор и за това не си позволяваше още да вярва в справедливостта на оня отговор, който в последно време му се натрапваше все по-често и по-често. 31 римско изпращането на групата, с която заминаваше Маслова, беше определено за 5 юли. За същия ден се приготви да тръгне след нея и нех Людов. В навечерието на заминаването му в града дойде сестрата на Нехлюдов с мъжа си, за да се види с брат си. Сестрата на Нехлюдов, Наталия Ивановна Рагожинска, беше с 10 години по-възрастна от брат си. Той расна от части под нейно влияние. Като момче тя го обичаше много, после пред самото й омъжване те се сближиха почти като равни. Тя беше 25 годишно момиче, той 15 годишно момче. Тогава тя беше влюбена в покойния му приятел Николенка Иртенев. Те и двамата обичаха Николенка и обичаха в него и в себе си онова, което беше в тях добро и обединяващо всички хора. След това и двамата се поквариха. Той от военната служба, от лошия си живот, тя от женитбата си с човек, когато обикна чувствено, но който не само не обичаше всичко онова, което някога беше най-свято и скъпо за нея и за Дмитрий но дори не го и разбираше и преписваше всички тия стремежи към нравствено съвършенство и служба на хората, с които тя беше живяла някога, само на понятното немо увлечение в самолюбието, на желанието да се покажат пред хората. Рагожински беше човек без име и състояние, но много опитен служител, който с изкусно лавиране между либерализма и консерватизма, използвайки оная от двете насоки, която в дадено време и в даден случай даваше най-добри резултати за живота му и главно с нещо особено, с което се харесваше на жените, направи относително бляскава съдийска кариера. Вече не много млад, той се запозна в чужбина с нехлюдови, накара да се влюби в него Наташа, вече не младо момиче и се ожени за нея почти против желанието на майката, която преценяваше този брак като Емсъл Лианце звезда, макар и да скриваше това от себе си, макар и да се бореше с това чувство. Нехлюдов мразеше зет си. Беше му антипатичен с вулгарността на чувствата си, с самоуверената си ограниченост и главно антипатичен му беше заради сестра му, която можеше да обича тъй страстно, егоистично, чувствено тази бедна натура и за угода на мъжа си, можеше да заглуши всичко онова хубаво, което носеше в себе си. За Нехлюдов беше винаги мъчително болно да мисли, че Наташа е жена на този космат, самоуверен човек, с гланцовидна улисявост, Той дори не можеше да сдържа отвращението си към децата му. И всеки път, когато узнаваше, че тя се готви да става майка, изпитваше чувство прилично на съболезнованието, че пак се е заразила с нещо лошо от този чужд на всички тях човек. Звезда, неравен брак, Фере, Рагожински дойдоха сами, без децата. Имаха две деца момче и момиче. И отседнаха в най-хубавите стаи на най-добрия хотел. Наталия Ивановна веднага отиде в старата квартира на майка си, но като не намери брат си и научи от Аграфена Петровна, че той се е преместил в мобилирана стая, отиде там. В тъмния, с тежка миризма коридор, осветяван през деня с лампа, я посрещна мръсен слуга и й каза, че князът не е вкъщи. Наталия Ивановна пожела да влезе в стаята на брат си, за да му остави записка. Слугата я заведе. Като влезе в двете му малки стаички, Наталия Ивановна ги разгледа внимателно. Във всичко видя познатата и чистота и акуратност, но и скромност на обстановката, съвсем нова за него, която я е порази. На писалищната маса видя познатата и попивателна преса с бронзовото кученце, също с познатата и грижливост подредени папки и книжа, и писмените принадлежности и томовете на наказателния закон и английската книга на Хенри Джордж и френската на тарт с и крив голям нож от слонова кост в нея. Като приседна на масата, тя му написа записка, в която го молеше непременно да отиде при нея още днес и поклащайки глава на това, което виждаше, се върна в хотела си. По отношение на брат си Наталия Ивановна се интересуваше сега от два въпроса. От женитбата му с Катюша, за която бе чувала в своя град, тъй като всички говореха за това и от това, че беше раздал земята си населените, което също беше известно на всички и на мнозина се виждаше нещо политическо и опасно. Женитбата за Катюша от една страна се харесваше на Наталия Ивановна. Тя се любуваше на тази решителност, виждаше в това него и себе си, каквито те двамата бяха в уния хубави времена преди омъжването й, но заедно с това я обземаше ужас при мисълта, че брат и се жени за такава ужасна жена. Последното чувство беше по-силно, и тя реши да му повлияе, доколкото е възможно, и да го въздържи, макар да знаеше, че е мъчно. Другото, раздаването на земята на селените, не беше тъй близко до сърцето й, но мъжът и се възмущаваше много от това и искаше от нея да повлияе на брат си. Игнатий Никифорович казваше, че такава постъпка е връх на неблагоразумието, лекомислието и гордостта, че такава постъпка може да се обясни, ако има някаква възможност да се обясни, само с желанието да изпъкне, да се похвали, да предизвика разговори за себе си. Какъв смисъл има раздаването на земята на селяните, когато ще заплащат сами на себе си, казваше той. Ако е искал да направи това, можел е да им я продаде чрез земеделската банка. Това би имало смисъл. Изобщо това е постъпка, граничеща с ненормалност, казваше Игнатий Никифорович, мислейки вече за опекунство. И искаше от жена си да поговори сериозно с брат си за това му чудновато намерение.